се изправи. Славата бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, събрали сме в Твоето свято име и Те молиме да ни дадеш Твоята благодат и Твоя мир. Да Господа рува тук в това събрание, отсечи всеки и разруши всеки план на дявола, да смущава това събрание. Помогни ни, Господи, да стоиме с благоговение пред Тебе, с мисълта, че стоиме пред Царя и на Царете и Господ на Господарите. Имаме нужда от Твоята благодат. Подарени Твоята благодат, Господи, смири си за нас, молим Те. Имаме нужда от благодат за молитва, от благодат за хваление, от благодат за говорене и също и от благодат за слушане и изпълняване на Твоето Слово. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Отче святи и праведни, бъди милостив към всеки един от нас. Погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син, приеми ни, помогни ни, ръководи ни, пази ни, души святи. Молим Те, Ти да ръководиш това събрание, молим Те за Твоите откровения. Ние се нуждаеме, Господи, от Твоите откровения, за да знаем какво трябва да правим и понякога има неща, които са скрити за нас, но когато Ти откриеш с Твоите откровения, те пред лицето ни и пред душите ни светва, и Твоята светлина ни води в истината, в правия път, в познаване на Божията воля, за да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Смили се за нашите роднини по плод, Господи, които не са тук, но имат проблеми там, където са, по болничните легла, по домовете. Посети ги със сила отгоре, благослови ги, помилвай ги, привлечи ги към себе си и прибави ги към спасяващите си. Благодариме Ти, Господи, молиме Те за всички тия люди, които ние всеки път представяме пред Тебе, да се смилиш за тях, да ги помилваш, Господи, да отговориш на нуждите и на молбите на Твоя народ. Ти знаеш колко молитви са принесени, Господи, с сестра Розалия и за нейната дъщеря Кристина. Помилвай я, Господи, смили се, покажи милост към нея, развържи и освободи я да настане мир и радост в Твоя дом. Молиме Те за Петя, Господи, дай страхопочитание, говори на сън в нощно видение. Ето, благодариме Ти, че Ти си дал увереност, че я подобряваш здравето й и цари съвършено и окото и крака й. Господи, и нека да се прослави името Ти в нейния живот. Смени се за сестра Здравка и цари очите й. И цари ушите й, чуй молитвата й за нейната дъщеря Яна. Молиме Те за сестра Петка, Господи, има силно главоболие и повишава кръвното й налягане, се повишава. И лекарите казват, всички изследвания са нормално и всичко е в нормата, но явно причината е духовна, затова Те молиме. Развържи сестра Петка, освободи от това главоболие и ако е волята Ти, открий причината. Молиме Те за сестра Елия и цари, щитовидната жлеза, Господи, и да няма никакви усмущения в духа, душата и тялото й. И ако това е демонично нападение, също Те молиме Ти да я разбереш и освободиш от това речи дух. Милост за Анелия, Господи, помилвай я, дай апетит да се храни нормално, за да се възстанови. Изведи Стайко от психиатрията, смили си за Боримира, не знаем какво става за нея.
Милост за Сандра, Господи, за това момиче и цари го съвършено. Молим и Ти за Цветелина, освободи от безсънието, а другата Цветелина я освободи от страха, да няма никакъв страх и никакво притеснение и смущение. Милост за голямата Бойка, опази я от противници и врагове. Милост за малката Бойка, Господи, и цария, и промисли да си намери подходяща работа. Милост за Имела и за сестра Мара и цари ги. Милост за Димитър и Иван, Господи, тия двама братя, промисли за работата всичко, да бъде нормално в техната работа. Господи, остани с нас, ръководи ни, насърчавай ни и царявай ни, изобличавай ни, поправяй ни, благодарим и Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Така, моля да седнете. За Елия една бургия за бор машина. Точно. Ау, може би означава операция. Бургия за бор машина. Тук някой даваше зора. Да няма стежана, ще пеем. Сто шестдесет и шест. Има още бележки. Още ще бъде. Ще си молихме за един път. Колко драгоцен приятел! Колко силен нашия спас! Сега кой ще даде тон, тук сме се певци, сестра Травка ма. Yeah.
Thank you.
Oh,
завличани от страшна буря, те отиват в бездната. Припомни ми се тая нощ, сънувах много страшен сън. Сънувам, че съм във въздуха и наблюдавам като че ли на някаква планина и наблюдавам долу върви един влак. Обаче влак, въпреки че аз съм далече от него, го виждам вътре хората, много близко. Влака е пълнен с народ. Един от вагоните беше само деца, другия младежи, другия различни хора. И изведнъж, както вървеше този влак, пълен, препълнен. Един по един вагоните гърмеха, обхванати в пламъци и падаха в някаква бездна. Един след друг, един след друг, един след друг. И ужас ми изпълни, като гледах през. Последния вагон, не знам какво означава това, видях, че някакви хора си правят експерименти и облъчват някакъв човек, облъчват му главата с някаква апаратура, така че той лъчи като флекс, нали знаете какво е флекс, реже се така с един. Или като триол, обаче е от светлина и реже на главите на хората на средата. Вие знаете, че мозъка на човека се състои от две полукълба, али ляво и дясно. Лявото полукълбо командва дясната страна, десното полукълбо командва лявата страна на тялото. Но тук те разрезаха мозъка на четири. И се получаваше тия психични разстройства. Явно има магиосници, врагове на човешкия род, окултисти, които вършат това зло. Помняте си, че миналия път ми казах, че Норчето е сънувала някакъв влак, който пътува и такива престъпници го нападат, за да го взривяват. Сега аз сънувам пак влак, само че нейния влак пътуваше от Сингапур. Тя вика, никой не съм мислила Сингапур, кой е това Сингапур. Обаче чу този глас, ние се молихме Господ да ги опази, да се молим и сега това може би не е действителен влак, а това са хората, които пътуват за вечността и са така безгрижни. Говорили сме за това, че учените хора твърдат, че всяка минута 350 души напускат планетата Земя, отиват си от този свят. Това е един вагон. Всяка минута, всяка минута заминава. И от тия 350 души, това, което аз видях, когато бех на Стъкленото море, от тия 300 души един или два, един или два се спасява, другото всичко отива без. Затова трябва да се стреснем, да се опомним и църквата вече да дава плод. Задачата на църквата е да води души към спасение. Разбира се, нашето събрание има и друго значение. То е и целително, не само и целително, но и за нуждите на Божия народ. Най-различни нужди имаме. Едни от операции, други от материални нужди, други от нямат работа, други квартира. И така ние се молим и за тия нужди, но трябва да се молим и за това. Той е сън, който ми се даде, има някакво значение. Да се молим и Бог да открие какво означава този сън. Загиват хиляди, милиони, загиват и отиват в бездна. Всяка минута, всяка минута 350 души се явяват пред Бога.
Искам да ви кажа това, защото няма го тук Димитър, но ние ще говорим по този въпрос. Миналата събота той дойде. При мене е имало откровение за него. Аз чух това нещо, но не помня кой го каза, че ще гори в ада. Ще гори в ада. Кой го каза? Кажи кой е, кой го каза? Викам, не знам, бе, не помня. Гледай там тия предаванията и ще ги видиш. И затова искам предварително сега да поговорим по този въпрос, макар че хората ги няма и Димитър го няма, или може би ако дойде, тогава ще говорим. Защото хората си играят с огъня. Играят си с огъня. Вие знаете, че съм ви разказвал за тия офицера, летеца и това момиче от Божия църква, което ходеше с рокерите. Когато един наш брат го посети там в болницата, ние се молихме за една дрешка, Господа и цари, тя беше в интензивното, а тя отпърнала дрехата и казала, не ме занимай с тия глупости, махи са тука, и казва, изведнъж започва да крещи и да вика, ужас, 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 и издъхна. И издъхна, това беше. Офицера дойде да се молим и за него, имал някакво смущение, той е летец, трябва да бъде съвършено здрав. И аз получих едно откровение, Святия Дух ми казва, не е добре, защото изневерява на жена си. И той казва, задирам жените. Задирам жените, усмихна се и това беше. Тогава сънувах сън, че това момиче и той офицер стоят пред вратите на ада. И аз питам, така чувствам, че имам някаква власт на това, който пази вратите на ада. Тие защо са тука? Ами защото той е прелюбодеец, а тя е блудница. Чакам заповед, за да ги хвърля вътре. И аз им казвам, обаче, все едно говориш на камерите и на стерите. Много скоро дойде тая сестра, Янка се казваше, която го доведе и казва, това, което каза, е истина. Поделението вика, има една грозна жена, той има една жена, много красива, с две хубави дечица, а тая като орел, вика, но магьосица ли е, каква е, само там от главата, и той тръгна по нея като вол на клане, както пише в притчите, като вол на клане. И след около 50 дена този човек се разболя от рак на лимфите и много скоро, за една седмица си завина. Ама къде отиде? И сега той е брат Димитър, не го дува, защо някаква сестра е казала, че ще гори в огъня. Ами ще гориш, ако не се покаеш, това е положението. Бог те предупреждава, има надежда, още си жив. Ама аз си изповядах, вика, греха. Добре, ти го изповяда, остави ли го? Не мога да го оставя. Каква полза, като си го изповяда? Нека чуят тия хора, които ние казваме, ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Обаче има условие да оставиме греха. Каква полза, като си го изповядал и на другия ден го правиш пак този същия грех? Същия грех. Кво да правим сега с този човек? Вие знаете откъде беше измъкнат този Димитър? От окултизъм. Там какъв беше това? Дан Браун. Обладан от бесове. Седна тука. Мразя те. Мразя го Димчо. И тебе те мразя. Бесовете от него говорят. И сега е залетял по друг път. Ами не можем да вържеме хората, не можеме, ние им казваме истината. Ако не може сам да се освободи, да седне тук, се молиме Бог, ще му даде сили да бъде освободен. Той е път и той е начин. А той пита човека, кой е казал, кой е видението, за да се разправя с него и да се кара, защо такова лошо видение
даваш за него. Един ден една евангелска църква става там някакъв човек и казва, че виждани целите в дрипи. И в дрипи. А аз съм имал също видение. Няма да крия за бачо Киро се отнасяше, а той вижда също видение пък за зъбчета. Хората в дрипи. И аз чувам, обърнали са се в просици. В просици. Дай, дай, дай. Ама какви царски синове и дъщери сте? Какви царски синове и дъщери сте? А какви са тия дрипи? Нашата праведност. Ние сме и нема други. Ние 50-те сме каймака. Каймака, аз бех на една конференция в Ягодово и там един пастир говори и казва: брати и сестри, християнството представлява една чаша мляко. Отдолу от тайката вика са католиците и православните. По-нагоре са конгрешаните, после са тия баптистите, после са методистите, а отгоре вика каймака сме ние 50-ните. Аз го погледнах накриво, тогава бех срещу него, там усмихна се и той вика: ама не, ние трябва да ги уважаваме и всичките, и ти, и баптисти, и конгрешани. Как ще ги уважаваме, като ние мислиме, че сме каймака отгоре? Боже, църква сме каймака. Господ дава точно такива изобличителни и съм сигурен, че Господ ги дава. И тогава, когато в долу на зъбчето стана този човек, веднага след него стана една сестра и казва: брати и сестри, и аз имах едно видение сега. Виждам брата пастир вика и с една поляна така вървиме нагоре, той напред, ние по него. Всички дойде с бели дрехи вика. И брата пастир казва: братя, ето такива видения давайте ви, какви са тия дрипи ви? Ама такива видения давайте. Ама от тия видения нямате полза, нямаме полза такива. А всеки да си каже сега в бели дрехи ли? В момента всички сме бели дрехи. То си скарал с брат си, оня си скарал с дъщеря си, оня не знам какво. Но всеки има нещо, което Господ да ни даде да се свестим и да се опомни. И така ние продължаваме с втората глава от послание, първото послание на светия апостол Павел до солоняни, така е написано тук, като солоници. Вие сами знаете, братя, че идването ни при вас не бе напразно. Макар и пострадали, поругани попреди в Филипи, както знаете, ние дръзнахме в Бога нашего да ви проповядваме Божието благовестие с голям труд. Защото нашето учение не произхожда нито от заблуждение, нито от нечисти подбуди, нито от лукавство, но както Бог ни удостои да ни повери благовестието, тъй говорим. Не за да угаждаме на човеци, а на Бога, който изпитва сърцата ни. Защото нито с ласкателни думи се отнесохме някога към вас, както знаете, нито с корисна умисъл. Бог е свидетел. Нито човешка слава дирехме, било от вас, било от други. Макар и да можехме да се явим с важност като Христови апостоли, при все това ние бяхме благи среди вас, също както кърмачка се нежно отнася с децата си. Тъй ви бяхме обикнали, че бяхме готови да ви предадем не само благовестието Божие, но и душите си, понеже ни бяхте станали драги, защото помните, братя, нашия труд и мъка, работейки ден и нощ, за да не отекчим някого от вас. Ние ви проповядвахме благовестието Божие. Свидетели сте вие и Бог,
как свето, праведно и безукорно постъпвахме пред вас, вярващите, защото знаете, че всеки го от вас, както баща децата си, ние подканахме, молихме и убеждавахме да постъпва достойно за Бога, който ви призва в своето царство и слава. Затова и ние непрестанно благодарим на Бога за тето, като възприехте слушаното от нас Слово Божие, усвоихте го не като Слово човешко, а като Слово Божие, каквото е и наистина, което и действува във вас, вярващи. Вие, брата, станахте подражатели на Божиите в Христа Исуса църкви, що са в Юдея, понеже и вие същото претърпяхте от своите единоплеменици, както и те от юдеите, които убиха и Господа Исуса, и Неговите пророци, и нас изгониха, и Богу не угаждат, и на всички човеки се противят, които ни пречат да говориме на езичниците да се спасят, и с това винаги допълнят греховете си, но постигна ги гневът до край. И ние, брате, осиротели от вас за късо време по лице, а не по сърце, с още по-голямо желание се старахме да видим лицето ви. Заради това ние най-вече, аз, Павел, и веднъж и дваж поискахме да дойдем при вас, но попречени сатаната, защото кой е нашата надежда и радост или венец за похвала, това не сте ли и вие пред Господа нашего Исуса Христа при Неговото пришествие? Да, вие сте нашата слава и радост. Амин. Така, може да седнете. Почти във всяка глава на солоците апостол Павел говори за Христовото пришествие. И да очакваме от небесата Неговия Син, който Той възкреси от мъртвите, Исуса, който ни избави от идещия гняв. Да очакваме, ето първата глава, втората глава и така нататък говори за да чакаме и да очакваме пришествието. И така апостол Павел пише във втората глава до солонците, за това, че и те са били поругавани, както и самите апостоли, преди да отидат в Солон, те бяха в Филипи и там в Филипи стана нещо, което стана причина апостолите, Павел и Сила да ги затворят в затвора. Там имаше една жена, която беше ясновидка. Хората ходеха при нея, нейните работодатели печелеха. Тя вървеше след апостолите и говореше истината. Тия човеци ми възвестяват истинния Бог. Те са слуги на Бога жива. Това беше истина. Тя знаеше и дявола знае, че те са слуги на Бога. Спомнете си демона от устата на гадарилица, не на гадарилица, а на синовете на Скева, когато искаха да развържат един обладан, какво каза? Исус знае и Павла познава. Бесовете знаят Исус, знаят и Павел, знаят и служители, знаят всеки човек. Знаят. И какво стана? Апостол Павел се обърна и запада на духа да напусне тая жена. И нейните господари видяха, че тя вече не познава нищо. Надеждата за печалба изчезна, подигнаха народа, отидаха при воеводите, хванаха ги, вързаха ги и вкараха в затвора. То през нощта затвора се разтресе, веригите паднаха, вратите се отвориха и табличният началник
Като видях какво става, взема нож да си самоубие, но Павел му каза, стой, не прави нищо на себе си, ние сме тук. Чудни са Божиите пътища. И какво се случи? Той се обърна към тех и каза, господаре, и какво да сторя? А те му казаха. Повярвай в Господа Исуса Христа, ще си спасиш ти и целият ти дом. И той се покръсти, целият дом се покръсти, спаси си целият дом. Виждате ли какво става? По какъв начин Господ искаше да спаси началника на тъмничните там надзиратели? Арестуваха апостолите, вкараха ги в затвора, за да може този човек да се спаси, иначе как се спаси? Затова и с нас някой път се случват странни неща. Странни неща, да отидем някъде, да се срещнем с някои хора, за да може да ги кажем и не трябва да се срамуваме, нито страхуваме, да кажем истината, за да може тия човеци да се покаят, да викнат, понеже вярваме, че е наближило пришествието и ние знаем, че това последно време от Петдесетница до второто пришествие. Но писанието казва, последно време, който призове името Господне, ще се спаси. Това се иска. Да се спаси. Всички ние съгрешаваме, но трябва да бъдем внимателни, защото Божия гняв се разпалва и ето това видение, което, този сън, който ви разказах, означава, че много хора се събудат в огненото езеро. Много хора. Те пеят, славят Бога, отидат на изкорни сега и както си върват, така може да се събудат където не трябва. Но ние четеме в пророците, че въпреки, че Самария изневеряваше на Бога, той викаше към нея да се върне, върни се. След като тя вършеше всичко това и блудстваше с околните народи, върни се, казва Господ, при мене, но тя не се върна. И сега Господ вика за хората, които са в грях, върни се при мене, но много от хората казват, не мога да се върна. Не мога и ще се събуди където не трябва. Ще се събуди където не трябва това, който не иска да се върне. Но това, който не може, трябва, Господи, не мога, помогни ми. И той ще ти помогне и ще се върнеш. И така апостолът, знаете, че той от Филипи, там в Филипи той сънува сън, ела да ни помогнеш и отиде оттам в Солун, за да проповядва и на тия люди. Но и там людейте се надигнаха против него и той тук обяснява какво представляват тия юдеи, а евреите много мразят свети Йоан Златоуст, защото той отговаря на един въпрос, когато говори за ересите и казва, всички ереси имат един адрес – синагогата. Синагогата, оттам излизат всички ереси. И задачата им е да пречат на благовестието. Те се противат на апостолите да не благовестват на езичниците, езичниците да не се спасат. И какво ще спечелят те, ако езичниците не се спасат? Но аз съм свидетел, аз бех в Израел и знам, че там има християни и тук идва Хилда и майка, идваха тук между нас. Те ходят там в евангелска църква, има около 3-40 евангелски църкви. Има православни църкви, има католически църкви. Между другото, те ми разказаха, че по време на 6-дневната война в
Телави, синагогата е била отворена и е била пълна с араби, които са се молили Бог да даде победа на арабите. И те са ги оставили, нали, евреите, да се молят Бог да даде победа на арабите. Но даде ли победа на арабите? И им даде. По времето преди Ватерло, по всички синагоги в Европа е имало специална молитва за Наполеон. Специално написана молитва в синагогите Наполеон да спечели битката при Ватерло. Спечели ли я? Не, я спечели. Защо не ги чу Господ? Ами защото се молят за нещо, което не е Божията воля. И нас няма да ни чуе, когато ние се молиме, както съм ви казвал, брат Русинов казваше, всека сряда ли беше, всеки вторник тук на молитвените събрания, един брат се моли: Боже, дай победа на моя човек. И накрая аз отидах, правил: Абе, кой е твой човек? Абе, Хитлер, бе, брат. Хитлер. Даде ли победа на Хитлер? Абе, няма да даде победа. И ние някой път се молим такива неща, които няма да стане. Няма да стане. И се молим. Молим и се някой от вас да си намерят работа. Това е по Божията воля. Ще се молим. Това е Божията воля. Защо? Защото Господ казва да работим. Да си изкарваме прехраната с труд. Това е Божията воля. Молим и се някои сестри, някои братя да си намерят другарки и другари, да създадат семейство. Това е по Божията воля. Това е по Божията воля. Но ако кажете да се молим и да се разведат някои, няма да се молим. Защо? Защото няма да стане. То може да стане, ама Господ не благоволява в тия дела, които ние решаваме. Ние решаваме нещо и казваме да се молим. И затова ние не се очудваме, че по това време юдеите са били главните противници на християнството, както и сега може да бъдат противници на християнството. Макар че ние ще продължаваме да се молиме, ще продължаваме да ги обичаме, но ще продължаваме да обичаме и арабите. Защото ако внимателно слушате медиите, ще се настроите против турците, против арабите, против мюсюлманите. Това не е Божията воля. Това не е Божията воля. Божията воля обича и ближния си. Независимо кой е. Дали ти е ближен съседа, дали арабин живее на твоя етаж, дали еврейн, дали ром, дали китаец, няма значение, той ти е ближен. И когато той има проблем или нужда, ти си длъжен да отидеш и да му помогнеш. Това е Божията воля. Тя не е измислена от комунистите, както твърди Розенберг, вдъхновителя на Хитлер. Нали, комунистите измислили братство, равенство и свобода. Апостол Павел казва: няма юдей, няма грък пред Бога. Няма, няма мъжки пол, няма женски пол. Пол. Пред Бога има души за спасяване. И това е задачата на църквата. И той се радва, че макар и 2-3 дни да останал в Солон, е била образувана църква там в Солон. И той чува, че те стоят здраво във вярата, държат истината в Христа Исуса и се радва и благодари на Бога за тях, както им напомня, че не само те, но и апостолите са минали през различни изпитания в труд. И тук говори за труда, който той заедно с Акила и Прескила работеха денонощно, ето денем и нощем работейки, за да не отекчим никого от вас, за да си изкарат прехрана. Да не отекчим никого от нас, от вас. Ние също с брат Димитър проповядваме, без да търсиме заплати и не получаваме никакви заплати. И искаме нашите заплати да бъдат горе, на небето, не тук на земята. Макар че казваме, че работника заслужава заплата си, не казваме
свещеници, пастири, не получавайте заплати. Получавайте заплати, защото те имат семейства, имат деца, имат разходи и трябва да получат своите заплати, а и писанието казва, не връзвай устата на вола, за волове ли се грижи Господ, или за тия, които работят в църквата, да им се осигурува заплащане. Но Димитър Количев работеше зидар, изкарваш си прехраната и проповядваш. И така, дали бихме повторили думите на апостол Павел? Свидетели сте вие и Бог. Колко праведно и безукорно постъпвахме пред вас, вярващи. Много често някои хора, Бог ми е свидетел, Бог ми е свидетел. Наскоро една сестра казва, Бог ми е свидетел и след на другия ден ми казва, брат Петре, извинявай, излъгахте. Е, нали призова Бог за свидетел? Не може да се призовава, лъжеме и викаме, Бог ми е свидетел. И тогава идват шамари, разберете го. Божието име не може да бъде свързано с лъжа. Не може да бъде свързано. И ние сме свидетели, вие знаете, тук сестра Мара и една жена дойде и обвини, че сестра Мара е магьосец. И аз ги попитах, питам те Божието име, магьон не съм. Ти? Да. И една жена след теб. Много скоро, след една седмица си отиде. Не може да се лъже Божието име. И затова на времето, когато излизат пред съда, слагат Библията. И съдята казва, сложи се ръката на Библията. На Библията и кажи, пред Бога говоря истината и само истината. Излъжеш ли, шамарът ти е сигурен. Шамарът ти е сигурен, защото Бог няма да свържи името на си с лъжата на некои. Човек, като знаеме какво представлява Бог, погледнете, нали, тая Вселена, вземете малко астрономия, не астрология, а астрономия и разгледайте Вселената. И това е дело на ръцете. Ама не само това, погледнете една пчеличка, погледнете една мравчица, погледнете всичко, всичко до съвършенство Господ е сътворил. И той е Бог, човека ще се опитва да го връзва и да го лъжи. И така апостол Павел се радва за солунците, за това, че те са тръгнали в пътя на истината и защо е така? Защото всичко това, което стана в Филипи, в Берия, в Солун, беше благословено от Бога и от Святия Дух, който изпрати апостолите там. Един македонец, сега македонците от сегашна Македония, нали, те си имат тия амбиции, че Солун е македонски град, че Филип е македонски град. Обаче, сега може да кажем, че са гръцки градове. Ела да ни помогнеш. Апостол Павел искаше да отиде в Асия, в северна днешна Турция, но духът се възпротиви и му каза да не отива там. Там времето още не е дошло, а да отиде в Солун, в Атина, в Ахая и там да проповядва Божието Слово. Е, имаше навсякъде съпротива. Навсякъде пречека, но пък и навсякъде се образуваха църкви и се спасяваха човеци. И това е задачата, главната задача на църквата е да се спасяват човеци, да спасяват души. Дали и ние благодарим за тия, които са повярвали? Затова и ние непрестанно благодарим на Бога, задето като възприехте слушаното от нас Слово Божие, усвоихте го не като човешко,
а като Божие Слово. И то наистина е такова, което и действа във вас, вярващи. И то действа във нас и във вас. И сме свидетели как като един човек повярва, започват борби, има проблеми, но един по един човеците се спасяват. И затова от нас иска търпение и дълго търпение, за да може да се спасат повече човеци, да се спасат наши близки и роднини и да бъдем заедно с тях, когато Господ дойде втори път. И така те приеха като истинско Божие Слово, нека и ние да го приемаме, че това Слово не е човешко, това Слово е Божие Слово. Исус Христос казва, думите, които ви говоря, са дух и живот. Думите на най-великите корифеи, оратори, не може никой да каже, моите думи са дух и живот. Но думите на Исус са дух и живот. И в тия думи, ако ние се държим за това Слово и за тия думи, ще имаме живот, ще имаме духа на Евангелие. Ще пребъдваме в Словото Му и Словото Му ще пребъдва в нас. И тогава, каквото и да искаме, ще го получавам. И като приеха Словото, като Божие Слово, станаха подражатели на Исуса Христа, на църквите в Исуса Христа, които са в Юдея. И македонските църкви също станаха подражатели на Исуса Христа, каквото те, както и юдеите, които повярваха. А и вие също претърпяхте от своите едноплеменници гонения, каквото и юдейските църкви от юдеите. От юдеите. Те също претърпяха такова гонение. Юдеите, които убиха и Господа Исуса Христа, а и убиха Неговите пророци, Божиите пророци, а и нас изгониха и Бога не угаждат и на всички човеци се противат. Това е гордостта на юдеите, които ние сме ученици на Моисей. Ние сме Аврамови чада. Исус им каза, знам, че сте Аврамови чада, но защо искате да ме убиете? Кой иска да те убие? Бяс имаш. Убиха ли го? Убиха. Той знаеше, че иска да го убие. И какво им каза накрая? Вие сте от баща дявола, който е баща на лъжата и на измамата. И затова, дали си юдеин, дали си грък, дали си българин, важно е от кой баща си. Дали си от небесния наш баща или си от баща дявол. Кой беше от баща дявол? Юда Искариотски. Нали? Знаете, че за него пише, че е бил дявол. И след залъга, когато Исус затопи и му даде, след залъга в него влезна Сатана. И той отиде и реши, отиде и го предаде за 30 сребърни. Има някаква странна връзка с това, че на информаторите в Държавна сигурност, които са били по църквите, са им плащали по 30 лева за донос. 30 лева за донос. На по-важните по 40. На по-важните по 40. И тия хора, които са взимали по 30 лева, за да наклепат братца и сестра си, си и седат от църкви, ами Бог е милостив. Абе, Бог е милостив, ама покай се, бе, човек. Покай се. Аз няма да дойде некои да каже,
писах донос против тебе, защото ви казвам, ето майор Николов от държавна, той е шесто управление, втори отдел. Маса хора идват тук и писат доноси против теб. Един ни пише едно, а другия точно обратно. И аз искам да знам истина. Е, тия хора, които са ги пишели, защо един ни дойде да каже, бе, брат Петър, аз писах донос против теб. Аз ще му проста, ето казвам, Луна. Няма такъв, на който да не му проста. Но никой до сега не е казал, извинявай, аз писах донос. И си крутуват, и си чакат времето, когато ще дойде съда и после ще пита, ама Господи, какво? Аз се покаях. Е, как се покаях? Излизат навън, ние сме се покаяли. Е, какво това покаяли ли? Покаяли е да дойдеш и да ми кажеш, брат Петре, аз писах донос против. Само един. И той беше пиян. Ама то беше по време на комунизъм. Моята слабост са жените, а жените искат пари и аз хода и пиша доноси против тебе и те ми плащат там в държавна сигурност. Георги се казваше, той е човек. Той изповяда, аз му прощавам да пишеш какво искаш. Пиши какво искаш, викам. Мен това не ме вълнува. Но друг човек до сега не е дошъл да каже писах доноси против теб. А майор Николов затрупаха вече доноси против. Той пише едно или друго и аз трябва да знам истина. И аз му отговорих, не можеш да знаеш истина. Как така не мога да знаеш? Еми не можеш. Защо да не мога да знам истината? Ма не можеш да знаеш истината. Защо? Ама защото вярваш на лъжата. Ти вярваш на лъжата и искаш да знаеш истина. Нема да стане. И така, и вие ако сте претърпели некви гонения, некви хули заради Христа, радвайте се. Радвайте се, защото това е белег, че сте Божии служители. Каквато и дума, макар че нали, православните там богослови казват, не четете книгата на Тома Кемпийски, но аз ви съветвам да я прочетете по държание на Христа. Той казва, няма такава скръб, няма такава обида, няма такова нещо, някаква загуба, която вие да сте претърпяли за Господ Исус Христос и Той богато да не ви възнагради. Той ще ви възнагради за всяка хула, ако изтърпите заради Него. И аз не мога да кажа сега, да се съгласа с тия братя богослови, не, не го четете. Четете го, защото са чудесни неговите проповеди на Тома Кемпийски. И ако ви пречат, ето, ще пречат да говорите. Ще пречат. Защо пречат? Защото в тях е духа на Антихрист. Мразят Исус. Защо го мразят? Те не знаят защо го мразят. Четех някъде за ректора ли там, декана ли, не знам какъв се казва, или декан или ректор на университета по атеизъм в Москва. Там има специален университет, където се подготвят кадри, дали, да доказват, че няма Бог. Богословските факултети подготвят кадри да разказват на хората за Бога и за Божието Слово и за Божиите дела. А там се подготвят кадри да доказват, че няма Бог. И тогава, нали, не знам декан ли е, ректор ли е, не мога да ви кажа, чел, учил да докаже, ровил се и всички религии. Накрая се справи и казал, абе ако няма Бог, какво сме се прегнали тук цяла армия от атеисти да доказваме, че го няма. Ако го няма, значи го няма. Какво ще доказваме, че го няма? Излиза пред студентите и казал,
Другари, какво мислите вие? Има ли Бог? Те вика. Няма Бог. Еми ако няма Бог, тогава защо сме стиснали и умруци против Него? Защо сме стиснали и умруци и се бориме против Него, като го няма? Повтарям ви това за моя приятел ОЗЕ полковник Владимиров. Ти си добър работник, нали, съвестен, трудолюбив, добър специалист, на почет си уважавате тук в завода хората. Но много си заблуден, бе, Петре, бе. Какво съм заблуден? Той Исус Христос изобщо не е съществувал. Той е мит като крали Марко. И аз ви казвам, нали, ако... Дали се очудих, че тия думи излезнаха от устата ми. Викам, а ти обичаш ли го? Той вика, кого? Исус Христос. И той, мразя го, мразя вашия Христос. Това доказва неговото съществуване. Как? Еми, може ли да мразиш нещо, дето го няма, бе, човек? Ако го няма, що го мразиш? Защо го мрази? Защото в него е духа на Антихриста. Баща му, не, дядо му е бил евангелски християнин. Дядо му е бил евангелски християнин и вижте какво прави Сатана. Прави внука му, а ти си Антихрист. Немам нищо против него. Сигурен съм, че и той ме е клепал, но аз му прощавам и се моля Стоян Владимиров да дойде на покаяние, да се покае и да отиде там, където съм сигурен, че е душата на дядо, при нашия Господ и Спасител. Така и ние да се молим и за тия, които ни пречат да благовестваме, които се стараят да пречат, защото не могат. Аз съм свидетел как не могат да попречат. Може временно да прекратат някакво събрание, но то се отваря врата на друго место. Вие знаете, че това събрание се завирахме Първа евангелска църква. Забраниха го. Забраниха го. По желание на евангелските 50-ти пастири. Това е истина. Трябва да говорим истина. Един ден, те ще застанат пред Бога и аз ще застана пред Бога и Бог ще ми попита, какво ти каза майор Румен Никол? И аз ще кажа, той ми каза, нямаме нищо против вас да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Но вашите братя пастири от друга деноминация са против. Те са се оплакали, Комитета по вероисповеданията и Комитета по вероисповеданията ни налага да забраним вашето събрание. Какво ще се случи тогава? Един полицай казва, нямаме нищо против да се молите за болни. А един пастир казва, не, няма да се молите за болни. Разбирате ли какво става? Затвориха ни там. Нямате право там да се събират. Веднага се отвори друго място. Веднага се отвори място в... Къде беше там? Емил Марков. Събирахме се там. Дойдеха на власт комунистите, Жан Виденов. Един ден отидахме там, това голями катинара затворили читалището. Обаче веднага се отвори па врата в дружба. Веднага се отвори врата в дружба. Не може да се върже Божието Слово, не може да се върже благовестието. Нека да не ми се сърди председателя на дирекция по вероисповеданията, но аз говоря истина. Звъни ми телефона, ало, ти ли си Петър Велев? Аз съм. Ще ти дам аз на тебе една проповед. Ник нямаш право да проповядваш Евангелието. Така ли? Нямам право. Който разреши да проповядаш? Бог.
Ще ти дам аз на тебе един Бог. Не можеш да ми дадеш. Забранявам ти да проповядваш, чуваш ли, до септември месец да си слезна от тавола. Няма да слезна. След два дена излиза информация, че другаря Иван Желев е бил агент на Държавна сигурност и го свалиха от дирекцията по вероисповедание. Е, това е истината. Аз нямам нищо против този другар Иван Желев, защото той е завършил богословие, нали? Бил е секретар на комсомола там в Богословския факултет. Обаче не може да се върже Евангелието. Не може. Професор Иван Желев, забранявам ти да проповядаш. Не можеш да ми забраниш. Няма да стане. Няма да стане. Защо? Защото Бог каза говори. Бог каза говори. Така че ако и други се опитват да забраняват на той, но он е да говори, добре е, вместо да забраняват самите те да почнат да проповядват. А той е завършил Иван Желев богословие да излезе да проповядва на този народ, защото народът загива от липса на знание. Вместо да забранява да се проповядва. А вие, братя, осиротели от нас за късо време, но само по лице, а не по сърце. Не сте осиротели, защото сте в сърцата ни. И ние желаем по-скоро да видим лицата ви. И най-вече аз, Павел, веднъж идваш, исках да дойда, но ми попречи сатаната. Има проблеми, когато и сатаната пречи за някои посещения, за някои изцерения, а и ние някой път сме неразумни, биеме барабана, че ще отидеме тук и там, и лукавия взима мерки да прекъсне, да усуети това пътуване. Да усуети това пътуване. Когато не знам колко пъти съм бил командирован в чужбина, два пъти в Германия, два пъти в Чехия, два пъти в Югославия, един път в Швеция, един път в Египет, един път в Чили, 9 или 10, и два пъти в Русия, 11 пъти съм бил командирован. Обаче, когато научавах, че ще пътувам, аз бех предупреден от Святия Дух на никого да не казвам. На никого да не казвам, това да го пазя в тайна. И последния ден, когато заминавам, тогава да кажа, заминавам за еди къде си. Един път обаче ми предупредиха, че ме командироват в Техеран. И аз казах на колегите, ще пътувам за Техеран. Казах, похвалих се, че ще пътувам за Техеран. И малко преди да замина, подготвих всичко, служих си там в контейнера, инструменти, каквото ми трябва. И в последния момент дойде директор и казва, на твоето место заминава там един началник, главен технолог ли беше или заместник главен технолог. Викам, нямам проблеми, на мен много вече не ми се ходи, нека замина. Похвалих се и не заминах. Разбирате ли какво става? Веднага лукавия взима мерки това да не се осъществи. Да не се осъществи. Обаче като се върна този човек от Техеран, казва, блазети, че не замина. Защо? Толкова бели имах, толкова разправи с тия араби, толкова проблеми, извинявай, ама инструментите ти изчезнах. Викам, няма проблеми, ще купим и други инструменти.
Казвам това, защото е добре, когато ще ходим некъде по благовестие, да не приказваме предварително много. Ще отидем еди къде си, еди какво си ще направим. Защото врага взима мерки да усуети това пътуване. Да не заминем. Да не отидем. Знаете, че в Кипър бех предупреден. Пантелей ме покани във Франция да се молим за една наша българка, болна от рак, прати ми пари за билет. И аз сложих парите тук в джоба, в сакове, франкове, отивам да ги смена на паметника Левски. И питам, може ли да ми смените франкове за... Защото не искаха да ви вземат билета с франкове за левове. Може, да. Бъркам, немай. И се сетих в рейса, като пътувах. Там някакъв човек ми каза, може ли да ми пробиете това билета? И аз се обръщам така да пробия билета и през това време парите се изчезнат. Парите се изчезнат. Защо се изчезне? Защото сме говорили, че аз имам пари и трябва да ги обмена и те са ме проследили. И са преврали парите. Не знам, Панчо, да ги помни. Помниш ли го това? Писах ти после, немам пари, Панчо, откраднаха франковете. Усуетява ли дявол? Но усуетява. И ние трябва да сме разумни и мъдри. Нема нужда да биеме барабан. Ще отида тук и там. А когато отидеме вече може, нали, ето, Сатана ми се противи, да не мога да дойда в Солун. Как му се е противил, не знаем. И той пита солунци, коя е нашата надежда? Коя е нашата радост? Коя е нашата похвала пред Господа? За себе си говори и за апостолите. Не сте ли вие пред Господа нашего Исуса Христа, пред Неговото пришествие? Ето говори пак за пришествието. Не сте ли вие? Нема ли да се радваме ние заедно с вас? Нема ли да се радваме ние заедно с ония, на които сме благовествали? Заедно с тия, които сме благовествали. За съжаление, малко са хората, но има и такива, които повярваха в резултат на нашите предавания. На тия предавания, които ги започнахме от Центров груп, некои хора повярваха и се обърнаха, дойдоха при нас, атеисти, повярваха, станаха християни. Е, няма ли да се радваме заедно с тях при пришествието на Господ Исус Христос? Няма ли да се радваме? Ще се радваме, разбира се. И колко много ще се радваме, ако заедно с нас на пришествието са нашите роднини, нашите родители, нашите братя, сестри, чичовци, войчовци, племенници, ако те са повярвали и дойдат заедно с нас, бъдеме на пришествието и посрещнеме нашия Господ Исус Христос. И за това, както пяхме тази песен за църквата, работи още малко църкво моя, знам, че си изморена и наранена, но сега е време за работа, кой каквото може да прави за Господа. Но пак ми казвам, брати и сестри, много е хитър лукавия, занимава ви, занимава ни. Да говорим за какви ли не работи, за какви ли не неща, да се занимаваме с неща, които не е наша работа. Не е наша работа да занимаваме с управници, с политици, ние ще стигнем и до там, да се покоряваме на всяка власт, да се покоряваме и да си изследваме благовестието, защото за това сме призвани.
Нашето призвание е да водим и души при Господ Исус Христос. Това е нашето призвание. Разбира се, ние също трябва да работим и да се изкарваме прехраната. Трябва да се работи, да се служи, но помогне. Направете си сметка пред тая година на колко души казахме за Господ Исус Христос. На колко души благовестни, на колко наши близки роднини ги поканихме да дойдат на нашите събрания или да им кажем за нашия Спасител. И ще видите колко малко и колко, разбира се, има конференции, където се гърми, където се викат големи работи, където стават и церения. Нали, и ние ги виждаме тези церения, но Господ иска индивидуална работа. Всеки от нас да води поне една душичка през година. И ако в България има 5000 спасени, до година ще има 10 000. Това е съживението, а не топордиите. Тия топордии може да повярват двама, трима, ще видят. Ние видяхме, че ето я, Антуанета скачеше тука, Господ и цари, махна болките, махна патериците, обаче тука дойдоха ли нови души, спасиха ли се нови души. Ние се насърчихме, ние се радваме, че фърли патериците, обаче какво стана? Нови души как се спасяват? Спасяват се като страдаме заради Христа. Като страдаме заради Христа, като говорим на хората, които са най-близките до нас и ги водим и кажем, повярвай, моли се, искаш ли да си помолим и за тебе? Имаш проблеми, болен си, дай да опитаме да се помолиме. И сега ви казвам това, нали, чехите ми се обаждат и казват, ние започнахме нови души, които са повярвали в Бога, които са усетили изпълнението, силата на Святия Дух върху себе си, почнаха да полагат ръце и болните започнаха да оздравяват. Нема нужда да чакаме специален човек да дойде да се помоли за нас. Един за друг полагайте ръце. Не се дръпайте. Ето, Панчо ми казва, че той не е подходящ за Божи служител, защото трудноречив, не знам какъв е. И Мойсей беше трудноречив. Но аз ви казвам и ви говоря пред Бога. Когато Панчо ме помаже, аз чувствам помазание и сила. Какво значи това? Ами значи, че той трябва да служи на Бога. Той трябва да служи, или некой друг. Нарочно казвам, той да ме помаже, и усещам помазанието и един за друг се молете. Полагайте ръце за изцеление на децата си. Не чакайте да дойде Илия Миланов или някой друг. Полагай ръце на детето си и се моли. Това дете е твое, ти имаш право да го изискаш от Бога. Изисквай децата си, изисквайте внуците си, молете се за тях. И Господ действа, но се молете с вяра. Ако се молите, чакай да опитам дали ще стане, дали няма да стане. Е, няма да стане. Няма да стане. Исус казва, а повярвалите, не казва, а владиците, а патриарсите, а пастирите, а казва, а повярвалите. А повярвалите ще ги следват тия знамения, ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Полагайте ръце един на друг, на близките си, на непознати хора не полагай ръце, защото не знаеш. Не знаеш какъв е човека, разговори си с него. Виж откъде идват нещата, защото можеш да се натовариш. Но на детето си, което го знаеш, което му знаеш, нали, живота, положи ръце, извикай към Бога, заповядай на това болестен дух да го напусне. И не се страхувайте от това, че може някой човек да го мъчи болестен дух. Аз ви казвам, 90% от болестите са духове. Болестите са духове и човек, ако не греши и да има грипна епидемия, няма да се разболее.
няма да се разбоя. Но ако сгреши, ще го фанат грипните там бактерии и така нататък. Ако не греши, но можем ли някой от нас да каже, че не е сгрешил? Не можем. И така, помнете това, което апостола предупреждава солунците. Пришествието. Чакайте пришествието на нашия Господ Исус Христос. Във всяка глава на солунците, а във второ солунците вече започва да говори за идещия антихрист. Какъв ще бъде той? Кой ще бъде? Затова сега ви предупреждавам, защото ставате лъже учители и лъже пророци, ако говорите и проповядвате, че той ще бъде турчин. Нема да става. Нема да бъде турчин и ставате лъже пророци. Ставате лъже учители. Той ще бъде турчин. Не може да бъде турчин. Той ще бъде еврей. Запомнете го това. Запомнете го и тук е описано какъв ще бъде. Лукав. Лукав. Нема да могат да го разберат, че е той. Никой няма да може да го разбере. Нема да говори, нема да бъде такъв диктатор. Защото масово хората вярат, че антихрист ще дойде като диктатор. Нема да дойде като диктатор, запомнете го. Ще дойде като княз на мира. Като княз на мира и ще установи 8 годишен мир в целия свят. Това ще стане. Нема да го приемат евреите. А той дойде, Исус, като княз на мира, те не го приеха. И той им каза, ето аз дойдох в името на моя отец, вие не ме приехте. Другия като дойде, в своето си име, него ще го приемат. Първо те трябва да го приемат, евреите. Защото те го чакат. Те чакат Месия сега. И ще ги изложи, защото мислят, че те са най-хитрите, те са най-разумните, те са най-интелигентните. Това го доказва и науката. Най-интелигентни са евреите. Най-интелигентни. Бог им е дал това знание, това разбиране. Но понеже не повярваха на Исус, още по-хитри и по-интелигентни от тях ще ги изложи, защото той ще има интелигентност не на човек, а на херовим. Той ще бъде въплатилия се Сатана. Хитър, лукав. И затова не дейте проповядват сега, защото ще ядете бой за тая работа. Ще дадете бой като проповядате и лъжите народа, че антихрист ще бъде арабин, антихрист ще бъде турчин. Няма да бъде. Не го говорете това, защото проповядвате една лъжа. Проповядвате лъжа. Сега ще бъде това Ердоган, ще бъде антихриста. Няма да бъде Ердоган. Няма да бъде. Некъде прочетах некои парче вестник. Днеска исках там да убия нещо и чета. Украина очаква своя Путин. Какво значи това? Путин си е добър за Русия. А Украина чака такъв като него. Да бъде, да си е добър за Украина. Така че Ердоган може да си е добър за Турция. Не бързайте да го произвеждате, че е антихриста, защото ще сгрешите. Както мнозина са говорили, че Хитлер е антихриста. Не е Хитлер, вие знаете вече, че не е. Обаче ония, които са проповядвали, че Хитлер е антихриста, са били лъжеучители. Те са лъгали народа, че Хитлер е антихриста. След това Сталин е антихриста. Същата история. И Сталин е антихриста. Диктатор, обаче не е антихрист. Макар че Сталин също говореше за мир. И спомняте ли, аз съм запомнил едни негови думи. Мирът ще бъде запазен, ако народите поемат грижите за запазването на мира в свои ръце и го устояват до край. Ако народите поемат, това е негово мнение. Ама така ли ще се получи мирът? Кога ще има мир? Когато народите повярват в княза на мира.
Защото от всички конференции за мир, княза на мира беше изгонен. Него го нямаше там в тия конференции. И този княз на мира е който ни дава мир, душевен мир. Мир вам. Мир на този дом. Употребявайте този израз. Благославяйте домовете с този израз. Защото ония домове, където няма мир, там е трагедия. А едно ваше благословение, мир на този дом, може да промени нещата в този дом. Нещата да се променят, да си отиде всяко нещо на място. И затова ние ще видим по-натам, като четеме солунците, какъв е характера на този антихрист, какво ще прави, ще излъже хората, ще излъже много народ. И да ни пази Господ нас, обаче да не ни излъже. Ако е възможно, ще се опита да съблазни и избраните. И избраните, както е излъгал мнозина. Ако имате въпроси към прочетеното слово, казвайте. Вече ги прочетах тия. Аз ще чета през това време. Да се помолим за синът ми ангел, Бог да го срещне с вярващи хора, там където е, и да го привлече в кошарата си. Да се помолим и за Йонка, сестра Русица. Брати и сестри, да се помолим за сестра Виолета, Бог да й даде небесна сила, за да може сама да се справи, да няма нужда от чужда помощ. Амин, благодаря ви. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за синовете ви Димитър и Иван, за здраве, успех и победи, силна вяра и за техните семейства и за внуците им. Марина, Пламен, Бог да ги закрили и пази. Амин, благодаря ви. Добре, сестро, ама вярата идва от слушане, а слушане от Словото Божие. Подканай синовете ти да четат Божието Слово, ако искаш да се укрепи вярата им. Ние ще се молиме. Апостолите също казваха, придай ни вяра. Ние ще се молиме, но за да се укрепи вярата ни, трябва да четеме Божието Слово. Запомнете го това. Може да четеме и друга, така наречена светоотеческа литература, за която говори Православната църква, да се насърчава. Но ако не четеме Библията, ще издъхне. Ще отпадне. Това е истина. Защото другото е за насърчение. Ние се насърчаваме, но в думите на тоя или на оня светия няма тая сила, както думите на Исус. Думите на Исус. И запомнете това, че една от хитростите на Антихриста е това, че той се старае и ще се старае да запази църквите, да даде власт на църквите. Не да ги гони, а да им даде власт и сила. Но при едно условие. Ако се съгласат да забравят за Исус Христос. Може да имат каквито си искат конференции. Каквито искат конференции да правят. Каквито искат обряди, празници, тържества. Каквито искат. Но да не се споменава името Исус. И Твоя Дух действа. И Твоя Дух действа в много. Ето аз ми казвам, че в много случай се говори, говори за това, за онова, Исус Христос го няма. Имам проблем с вените на краката. Не се повлияват от лечението. Брати и сестри, подкрепете ми молитва за изцеление. Господи, благодаря ти за изцелението, сестра Верка. Да бъде според вярата на сестра Верка. Брати и сестри, моля ви да се молим на нашия Господ Исус Христос да помогне на сестра Анка. Нека чрез нашите молитви и по Божията воля
милостивият ни Бог да прости греховете й, да й цели тялото й и от тази коварна болест Паркинсон. Има и големи семейни проблеми. Нека Бог ти даде сили да бъде изцелена и в най-скоро време да бъде тук в храма заедно с нас, да пеем и хвалим Бога, сестра Лиляна. Амин. Ако вие имате други нужди, може да ги предложите. Кажи, сестра Мария. И аз предлагам Илия Марцолов. Той ми е работодател. Бог да го докосне. Първо да потърси Царството Небесно и всичко останало ще ни се придаде. Вяра. Спасителна вяра. Амин. Добре. По-силно. Аз също бих искала да предложа своето семейство и родът ми. Бог да докосне сърцата им и да ги обърне към себе си. Да спаси душите им и да наукрепи нас в истинската спасителна вяра и да бъдем истински служители на Господа. Амин. Да бъде, амин. Така, Николай е тук, после се помолим за сестра Здравка, отделно, Цецка. Анелия, какво става? Яде ли? Утре, трябва да се дойде. Къде? Моли, бежи. Тук ли е? Утре ще пътува, Бог да ги от вас. Седрина на работа. Така, брат Христо. Шестнайсти стиг на Петнайсти стиг. Шестнайсти. Безграничният гняв. Там така е записано. Безграничният гняв ги постигна. Постигна ги гнева до край. Гнева до край, тук пишете. Е нищо безграничен, какво те вълно? Става въпрос за Божия гняв, нали? Божия гняв, разбира се. Защото има богослови, които говорят, че Бог не може да се гневи. Той има толкова места в Библията, а толкова места говори Божия гняв, Бог не може да се гневи. Тия богослови си измислят такова евангелие, което да ни гаделичка слуха. Което да ни гаделичка слуха. Казват, че Бог бил безстрастен и аз тук вече става много отлична математика на вярата, не ги разбирам. Какво каза Исус, когато дойдоха галилеяни и му казаха, че Пилат смесил кръвта на жертвите на галилеяни с кръвта на галилейците. Какво им каза Исус? Мислите ли, че тия галилеяни беха най-грешните, че така пострадаха? Не! Не, не беха най-грешни. Но ако не се покаяте, всички като тях ще загинат. И мислите ли, че ония жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула, 18 души и ги изби, беха най-грешните жители на Йерусалим? Не, казвам ви, не беха най-грешни. Но ако не се покаяте, всички жители на Йерусалим ще загинете като тях. Покаяха ли се? Не се покаяха. След колко от 33 до 70-та година, колко са 37 години, какво стана? 1 милион жители на Йерусалим загина. Защо? Защото не се покаяха. Ето това, което казва апостол Павел, тук се изпълни върху тях. До край ги достигна Божия гняв. И всички тия, които са викали, това не се проповядва, но не е писано тук. Но Йосиф Флавий пише, че цялата гора, Йерусалим е на върха на една планина отгоре. И всичко около Йерусалим надолу е гори. Цялата гора около Йерусалим е била изсечена, за да се правят кръстове и на тия кръстове са разпънати около 200 000 души.
Всички, които са викали разпни го, са отишли на кръста. Всички са отишли на кръста. Затова и ние днеска да внимаваме какво говорим. Да не кажа, разпни го това, убей го, обеси го. Искаме смъртно наказание. Иска смъртно наказание и утре може да се наложи да се изпълни върху тебе, кажи. Това не означава, апостол, че Божия гняв ги постигне. Ама че ги постигне и наше ни постигне, ако не се покаяме. И наше ни постигне. Вижте какво става по целия свят. Нападения, терористични актове, но така трябва да стане, да дойде отстъплението, да стане бъркотия в целия свят, да стане анархия и тогава, когато настъпи анархията, тогава ще дойде Антихрист и ще установи мир и ще предложи план за мирен живот на планетата. И всички човечи ще кажат, ето такъв ни трябваше управител на Вселената. И ще повярват. И ще повярват. Но ще дойде двамата пророци, ще го изобличат, той ще ги убие и пише тук, че като ги убие, какво ще стане? Човеците ще се зарадват и ще си пращат подаръци за това, че пророците са били убити. Но след три дни ще възкръснат. Ще възкръснат и ще свалят маската на Антихриста. Така че всяка маска ще бъде свалена, която и да е. Така че брат Христо да ни опази Господ от гнева си, да не попаднем в гнева, а да ни се ползваме от милостта му. Обаче Бог говори веднъж, два пъти и три пъти и ако не забележат, какво прави? Шамаросва, бие. Какво? А боя какво означава? И накрая допуска болест. И живота на човека се отвръща от обичната храна. И костите започват да се подават, защото плътта по тях се е стопила и останала кожа и кости. И ако се намери, ангел, застъпник, който да каже, освободи го от гроба, един на хиляда, аз ще го възстановя и ще го върна, ще го изцеля, ще поднови силите му, ще се подноват и той ще каже, грешил съм, кривил съм Божиите пътища, но не ми е въздадено. И силите му се подновяват като на младенец. Тогава, когато се появи ходатай, който е ходатай? Исус. Исус е нашия ходатай, пред който ние трябва да извикаме. Господи, ето ме, изцери ме. Кривил съм пътищата. Наляво, надясно, съжалявам сега. Прости ми. Прости ми. Наистина, в Стария Завет няма прошка. Наказанието за смъртен грах е смърт. И то се изпълняваш. Убиваха ги с камъни. Но в Новия Завет има надежда, Господ, макар че в Стария Завет там в Еремия казва, въпреки, че ми изневери, въпреки, че върши тия гнусоти, въпреки, че блудства и прелюбодейства, върни се. Въпреки, че всички вършеше всичките тия мърсоти, аз ти казвам, върни се при мене, но тя не иска да се върне. Там е проблема, че тя не иска да се върне. Че той не иска да се върне. Той иска да се живее в греха и казва, кой казваше там? Мишо ли вика? Аз се покая 5 минути преди смъртта. Аз си живея сега живота, ще си го живея, как си искам, 5 минути и Господ ще ме спаси. Добре, само че не знам дали ще знаеш, че ти остават 5 минути.
Как ще разбереш, че ти остават петни? Или пък, еми, какво да правя сега, като отида в ада, ще си изтърпа наказанието и после ще ме пусне. Така ли? Да ни пази Господ. Не съм много, ще се молим и по-отделно за всеки един. Така, ако има някой, който иска да прослави Бог, да каже, Антоанета, какво става с кокса трозен? Аз съм по-добре, няма вече кокса. Няма ли? Да, господи. Я тук марширувай малко по това, да те видим, защото има хора, които не ти вернат. Ама не имат, спокойно. Защото му дари една кола. Абе, не аз кой, ей, Панчо, ме дръпни си краката, бе. Дръпни си краката, да не я спанеш. Боли ли те като ходиш? Честно? Е, малко те боли. Още мъничко не си изповядала, мъничко некъде. Не боли ме. Малко ли съм по-добре, слава на Бога, много вече това спадна. Ама ти обеща нещо, патерицита ето. Аз ще ги 20-тия. Действително ти казали тогава, аз не помня, че нещо каза, там ще ги редиме за свидетелност. Колко струва тия патерица? 50 рада. Жал ли тези? Не. Я казвам на тия, които бех, които не са чули. Бехме в зала България. Една жена дойде си с един пастун, е така. И брат Илия Миланов се помоли за ней, той взема пастуна и го пърли. Вика, айде обикай. Тя казва, слава на Бога, па не, нищо не ме боли, слава на Бога. Слезна долу и по едно време пак се качва и той. Какво? Еми бастуна ми, бастуна ми. Абе остави бастуна, бе. Отиде, взема си бастуна, взема бастуна и пак куша. Бастуна ми, бе, бастуна. Вие разбирате ли колко ние вярват? Остави го това бастун. Освен да ти даде 50 лева за тия патерици и там да ги сложи. Добре, кажи се. По-добре ми е така, не може назад да давам ръката и сега нямам болки. По-добре ми е рамото, миналия път. Помна, че каза, че те боли гърба, рамото тук. Да, рамото, дясната ръка, сега ми е по-добре. А не ли я болеше рамото, мина ли? Не, боли пак. А? Боли. Пак ли я боли? Да. Боли е рамо, точно това рамо. Ама да не настивате, да спите на опорени прозорци на вятър и после да викате, боли ме врата, боли ме. Добре, брат Христо, нещо държиш ръката. Казва ли? За покаяние на народи, за освобождение от духа на Антихриста. Амин. И за защита, ти казали, за защита на вярващите от лукавите сили на предложени от Сатана. По всяки вид род, лукави сили действат чрез нечестиви човеци, които отказват да се покаят. Покаяние на вярващите печелят много, грабят, а не знаят, че Божия гняв ще ги постигне. Ние знаем, че Бог е много търпелив, много милостив, чакани, търпини, защото казва апостол Павел, не иска някой да погинат, но иска, Бог иска всички човечи да се спасят. Затова и от нас иска да бъдем много търпеливи към другите, които са грешни. Ние сме готови, нали знаете, една приказка, един човек се препирал и казал, Господи, дай ми власт, аз ще оправя земята. И той казал, ела при мене тук, ето ти един жезъл, с този жезъл, като посочиш някой и кажеш този човек да бъде благословен, ще бъде благословен. Ако кажеш този човек да умре, той умира. И гледа един краде и той бам! Умре това, дето открадва. Он е друг грех върши. И Господ му, чакаме ти и ще изтрепеш народа. Има и търпение. Чакай да се покаят. А, разбирате ли какви сме ние? Как може това? Как може онова? Еми може.
може, съгрешил човек. А Господ дава шанс на хората, чака ги, ето, прочета какви от Исаия, върни се, блудница, при мене. Чакам те да се върнеш, ама ти не искаш. Върни се, върни се. Въпреки това, ако не се върне човека и Бог го чака, чака, чака и накрая вече, Господ го оставя. Остава го на произвола на неговата воля, понеже ние имаме собствена воля и не искаме да се покаяваме, не искаме да изповядаме греховете си. Сега и това искам да ви кажа, аз си изповядах греха и Димитър е тук пред нас и той каза, аз си изповядах греха. Остави ли греха? Остави го? Сигурен си? Добре. Греха обикаля все още. А? Обикаля все още. Греха обикаля около тебе. Опитва се да къде. Имаше един брат, идваше на тая Конгрешанската църква, като бех ми вика, брат Петре, омръзна ми ме, срам от свещениците, вика, ходят се изповядат ту при един, ту при друг, и на другия ден върша същия грех. И викам, покай се. Аз съм се покаял, аз съм си изповядал греха. Ама ти си го изповядал, ама не си го оставил бе, човек. Нема никаква полза от това, че си изповядал греха си и на другия ден го вършиш същия грех. Какво като си го изповядал? Ама нали пише, изповядайте греховете си и той е верен да ви прости греховете и да ви очисти от всяка неправда. И на другия ден, като го направиш, този грех, какво става? Еми аз пак го изповядвам. И той пак го изповяда и всеки ден греши и всеки ден си изповяда греха. И къв ти е греха? Еми моята слабост са жените. Не мога. Тия хубави жени, тия съблазнители мадами и София, лепа се за тях и загивам. Еми ще отидеш в ада и ще гориш. Еми дано Бог покаже милост. Дано Бог покаже. Ожени се бе, да си имаш жената, ма пак ще изневерява мика. И да се ожена, аз не мога като видя някоя хубава жена и тръгвам по нея като волна клане, като пише там. Като волна клане и какъв беше той там? Елен на Вистрал. Елен на Вистрал. Какво става с този човек? Такива хора са обладани от сексуални демони, трябва да се молим и за тях. Бог може да ги развърже, да ги освободи, да ги цери. И апостол Павел пише, ония, които не могат да се въздържат, да се женят, да се женят, да се омъжват и така нататък. Но тук искам да кажа нещо, слушах едно предаване скоро. Един психиатър сега искат децата в детските градини да ги учат на сексуална култура. И момчетата да знаят какво имат момичетата и момичетата знаят какво имат момчетата. Това го говори по телевизията. В детската градина. И тогава още от мънички, вика, те да си се ориентират, вика, децата и който иска да живее като мъж, който иска да живее като жена. Е, какво е това? И тя, журналистката го пита, а и той накрая, и като порасне, вика, стане 15 и се ориентира, и се определи, той си остава такъв за цял живот. Това е лъжа. Това е лъжа, която от националната телевизия, нека ме чуят тия, се проповядва. Не е верно това. Не се ориентират. Обладани са. Те са обладани. Сечо, тука ли си? Брат Сечо е свидетел на един такъв човек. Един хомосексуалист, който искаше да се самоубие. Е толкова нож взема ли го служил тук на корема, ще се самоубие. Дай ми ножа. Не, ще се самоубие. Дай ми ножа, бе, човек. Даде ми ножа. Легай тук на тревата си. Легай. Дух на хомосексуализъм.
В името на Господ Исус Христос ти заповядам, излез от него. Вън! Той изрева и изпища. Той човек се казва Христо. Повече информация няма да ви. Срещна го след един месец. Свободен съм. Ожени се, има дъщеря. Нормален човек. А той е от телевизията, психоаналитик ли, какъв е там, не може, край, щом се определил, край. Нема край, бе, това са обладани хора. И лесбийките, и хомосексуалистите обладани от такива бесове. Човек не ги е създал, а той си се ориентира вече и такъв остава за цял живот. Също ви казвам, обади ми се по телефона от Англия, некъв директор на верига, търговска верига. И казва, това ми е проблема. Моли ми се по телефона, моли ми се по скайпа. Обажда се след един месец. Брат Петре, нямам проблем. Нямам проблем, свободен съм. Но преди, след молитвата е сънувал и някакъв сън, че някакъв демон го гони по една улица, той се спира, обръща се срещу него и казва, в името на Исус да се махаш от мен. Това го сънува. И той вика, се качи на един трамвай и изчезна и се махна от мен. Това е истината. Какво се е случило? Те са се сами ориентирали. Не са се сами ориентирали. Бог ги предаде на извратен ум. Бог ги предаде на извратен ум. Не са се ориентирали. Така че ще се молим и за такива хора, Господ да ги развърже. Ето идва един младеж, развед, млад човек. Живя една година или две ли с една жена. Там дойде, вика, разкъсват ме сексуални бесове. Не мога да спа, само мисля за жени. Молихме се, дойде след една седмица, нямам проблем. Нямам проблем. Какво означава това? Означава, че е духовна война. Добре, благодариме за това и царение. Добре дошли. На морето ли бяхте? Личи, че сте се поизпекли. Искам да се помоля за мен, че някакъв вирус ме е нападнал, нямам глас и кашлям. И във вторник предстои една интервенция. Във вторник. Това е едно. Да. Второ, Стела и Мартин, цялото семейство заминават за Париж. Господ да ги съпроводи. Ама да там ще живеят. Там да живеят. Да. Еми, добре. И Бог да се изпълни неговата воля. Амин. И в Париж живеят хора. Много тероризъм на нас не е страшно. Ема не се плащи той терористи. Ако си вървиш в пътя, няма да постараш. Господ ще ти избави, уповава на Бога. Ние си мислим, че тия хора, които страдат, които загиват, са невинни. Господ знае колко са невинни. Господ знае как да те спаси. И аз имам толкова примери от живота ми, как сме я спасявал. Трябваше да заминем за Дрезден. Качихме се на един самолет Ил-18 на аерогара София и по едно време дойдоха и казаха пътниците за Дрезден да слезнат. И бехме около 10 и може би повече, 10 души бехме в една група. И ние слезнахме, закараха самолета на правителственото летище и там се накачиха някакви хора и казаха, че е имало от Перо делегация, комунистическа делегация, дошли са на гости на БКП и ги качиха на техния самолет. И моите колеги почнаха да мрънкат и викат, ония нали са баровци, ще летат с Ил-18, а тая таратайка сега ни накачиха на Ил-14, има да ни друса цяла нощ. И тая таратайка ни друса цяла нощ, но като слезнахме в Дрезден, един полицай дойде и каза, Bulgarischen Flug kaputt.
български самолет катастрофира. Хората, които се качиха там, перуанската делегация, всички загина. А нас ни свалиха. А ние мърмориме и негодуваме, че ни са ни свалили. А той ни е свалил Господ, за да ни спаси. И той знае как да ни спаси. Знае. Брат Лазар не верва, ще има отвори там в интернет, 69-та година, ноември месец, кога беше Арахангелов ден, след Арахангелов ден, но скоро след това, аз трябваше да пътувам с този самолет по искане на посланника, но той ми каза, понеже, цитирам и думите ми, понеже българите сме по-големи католици от папата, затова като се върнеш в България, аз съм ти удължил командировката с 10 дена, ще те тормозат, ще те питат, ще искат защо си удължил командировката си, кой ти разреши, а аз съм далече, вика, не мога да ти помогна, решавай ти. И аз казвам, утре ще ви кажа, сутринта. Молих се вечерта и казвам, Господи, да остана ли 10 дни със следващия самолет? И чух глас от небето. Веднага се връщай в България. Качих се на самолета и се прибрах. След 10 дни самолета, с който трябваше аз да лета, излита от Каракас, от Венецуела и жителите на Каракас, защото Каракас е така, като Витоша са, къщите са на планината и долу е океан. И целият град вижда какво става. Самолетът излита, пада в океана, всички пътници и екипажът загиват. Потънал е на 60 метра. И го казва на брат Лазето, а, така, ама това ли, ама така ли, веднага на компютъра, намери го, така е, така е. Ако бех решил аз на моя глава, на моя глава, ами ти много ли си сигурен, че твоите видения са от Бога? Ами много съм сигурен, ето сигурен съм. Затова съм сигурен. Защото ако не бех послушал, отдавна да са ми изяли рибите и да не съм тук на Бог. И когато Бог говори нещо, като не искате да го изпълните, няма да получите изцерене. Нема да по... Бог казва това да се направи, бия... не, ние ще направим еди коси, нали? Да ми се сърди, ако ще, на Боримира майка и ценка. Господ ти казва, яш, зеле и ще бъдеш изцерен. Нема да ям зеле, ще ям дини. Еми, яш си дини, ама отиде на операция. Нема да стане с дини, ще стане с зеле. И зелето не я, нема да изцери, Бог ще изцери. А послушанието ще е цари. Запомнете тая дума. Послушание. Светлана. Полна. 24 души лекари, специалисти, консулти казват, в световната медицинска практика не би царен човек от тая болест. И Светлана умира. Каквото хапне, всичко повръща. И аз виждам, една ръка държи един грозд, но грозденцата са сушени. И казвам на родители, стъпили. Обаче Бог знае какво е състояние, защо стъпили. Защото в България никъде не можаха да намерят стъпили. Те имат близки, роднини, приятели, обаждат се във Варна, търсят. Никъде в България нямаше стъпин. И бащата отида на аерогарата и помоли един летец, попита там има ли някой да пътува до Кипър, до Гърция, някъде, защото му трябват за здравето на детето. Един от летците казва, чакай ме утре вечер в 5 часа тук на аерогарата. И му носи един съдък стъпин. И Светлана изяжда една шепа стъпини, спира повръщането, спира нещата се оправят. Не стъпините и цериха, а послушанието на баща. Послушанието на баща.
И после, след колко години, нали, тя плачеше миличката, която беше болна, и аз се попитах какво ще кандидатстваш. Тя трепна, като я попитах какво ще кандидатстваш, като завършиш средното си образование, беше ученичка 9-ти клас, ами икономическия. И в нея виждам, видяха, че нахлу вяра икономическия. И какво стана? Излезнахме в коридора, бабата плаче, родителите, о, то умира, то не знае, че умира, ще кандидатства, поздравя, кандидатства, завърши икономическия. Завърши. Обаче един ден брат Цецо, покойник, дойде дома и казва, сънувах сън. Иди, семи Петър Велев и идете в дома на Светлана. Викам, добре, ще отидем. Той вика, ми, що ми царена, каква работа имам? Не знам, Господ знае. Отиваме там, насядахме в кухнята, те сложиха там чай и кафе. И тогава Цецо се обърна към бащата и казва, Викторе, има ли Бог? Има. Станка, има ли Бог? Има. Запряна, има ли Бог? Има. Светлана, здрава ли? Здрава е. Ако нещо сте обещали пред Бога, непременно го изпълнете, понеже брат Христо казва, благословите, казва, Бог не се гневи. Ако нещо сте обещали пред Бога, каквото и да е, непременно го изпълнете, защото Господ ще ви поддържи смея. А Той не знае нищо, но аз знам. Той за това каза, вземи Петър и го заведи там. И аз се обръщам към запарани и казвам, помниш ли какво обеща в Александър Невски пред хората? Плачеше в Александър Невски, олеле, ангелчето ми, Господи, защо трябва да умира това дете? 24 професори се събрали на консулт и казват, ако в световната медицинска практика има изцерен човек, има клиника, има лекарство, има лекар, пилкар, ще го доведем от краищата на света. Но няма такъв случай. Няма изцерен човек от тая болест. И тя плаче. И като плачеше, аз се обадих и казах, аз познавам един лекар, който може да я изцери. И тя се обърна и казва, може ли да ми дадеш адреса или телефона? Викам, може, ще ви го дам, само че той има едно условие. Условието е да повярвате. Ти да повярваш, родителите да повярват и Бог ще и цари внучките. И тя заяви пред хората в Александър Рейс. Ако Бог и цари внучката ми, аз ще отида и ще свидетелствам на всички тия 24 професори, че Бог и царил внучката. И аз я питам от тях кухнята. Помниш ли? Помня. Отида ли да им кажеш? Не съм. Защо? Защо не отида беше? Айде сега утре взимай една кутия бомбони и отивай да кажеш първо на професора Струк, той е еврей. Трябва да отидеш и да му кажеш, ти не вярваш в Исус, обаче в Исусовото име ти знаеш какво беше състоянието на внучките. Ти каза, че няма да бъде царя, ама ти сега виждаш, че е здрав. Отивай. Добре, ще взема една кутия бомбони и ще отида. Обаче не отива. Защо? Защото след няколко дни са им дали пари, дали това по времето на Луканов, да си купат нова кола. И са извикали партията и са и казали, абе какъв шум дигате вие там за вашата внучка, бе? Какъв Бог, бе? Нема никакъв Бог. Тя им казала, не ми се бъркайте на мене в живота. Това не е ваша работа. Ама иди, бе, сестро, бе. Си ви една кутия бомбони, един букет
една бутилка уиски, ако искаш да купия Аструк, заповядай, благодаря ви, вие се грижихте, положихте много усилия за детето ви, любия, всички не вярвахте, казах, че тя няма да оздраве, сега е здрава, всички пара, клинични изследвания, всичко е в нормални стойности. Иди, обаждам се след две седмици, ходи ли? Ходих на Октомврийската революция, но там не беше никой. Ема на Октомврийската революция няма да има никой. Иди на другия ден след Октомврийската революция. Не отиде, не изпо. Ела в голямо събрание и кажи, Бог изцели внучката ми. Не свидетелство. Не е задължително да свидетелстват. Макар че е желателно. Колко души беха освободени от проказата? Колко? Нали беха 10? Къде са 9 имате? Къде ги? Продължаваме ние... А, и тогава се случи нещо, така че не знам какво стана и Светлана се разболя от бъбрича ми достатъчно. Аби иди бе, жена бе, иди кажи, няма да те обесат бе, иди кажи бе, ти си обещала пред Бога. Свети тук, където миналия път говорихме. Пак трябва да четем и тая 13 глава. Дадеш ти оброк, трябва да го изпълниш. Разберете го това. Не може дадеш ти оброк, само мъжът ти може да го отмени, а нейният мъж е загинал на фронта. Не може никой да отмени оброк. Трябва да отиде да каже на професора, професора, ти много добре знаеш, ето, моята внучка е здрава. Иди кажи, не отива и не отива и не отива и детето се разболя. Детето, тя стара на 29 години, на 30 години вече, се разболя от бъбрична недостатъчност. И ще я включат вече на химио, как се казва това? Диализ. Ами иди кажи бе, не. И тогава ние се молехме Първа евангелска църква, и беха някакви избори и станаха двама души и казаха, брат Петре, за да бъде изцелена Светлана отново и да не падне Божия гняв върху нея поради нежеланието на баба й да изпълни оброка си пред Бога, бабата и майката трябва да напуснат партията. Ново условие. Защо? Ами защото заради тая партия нея е страх да отиде да каже, че Господ е изцелил внучката. Както и... И мен ми беше много трудно. И още едно видение. Червения байрак да напусне тоя дом. Червения байрак да напусне тоя дом. Това беше второто видение. За ония, които имате червен байрак, къщите си, внимавайте. Отивам аз, не беше ми удобно, посрещнаха, зарадваха ми се, седнахме. Беше, трябваше да се избира президент на България. Единият беше Желю Желев, а другия беше Пирински. Появи се Желю Желев, тя скочи бабата. Да се маха то, Желю жабата, не знам какъв. Появи се Пирински. О, на баба момченцето, ти да ни станеш президент. Светлана седи на фотоя, слуша и вика, бабо, и Желю Желев е българин, и той е българин. Нека стане президент той, на който е по-достоен и по-добър. И по... Не! Не! Какво има в баба? Духа на Антихриста. И аз тогава им казвам, вижте, молихме си сега и се казах категорично, понеже ти не иска да отидеш да кажеш на професор. Ама това мина много време. Ама нищо, че е минало много време. Иди кажи на професора Струк, наскоро след това той почина. Затова Господ ви поставя ново условие. Майката и бабата да напуснат партията и да не се занимават с политика. Те помислиха малко и викат, не можем да напуснем тая партия.
младостта ни, живота ни е свързан с партията. Не можем да я напуснем. И аз казвам, аз съм задължен да ви кажа истина. По-натам вече това си е ваш проблем. И си тръгвам. И Светлана казала на майка си, настигни Чичо Пешо и му кажи, че се отказваш от партията, защото усещам, че силите ми напускат и ще умра. Не мога да се откажа от партията. И сутринта Светлана почина. Каква е тая майка? И сестра ми е свидетелка на погребението, какво каза. За какво ми е вече този живот? След като погребава дъщеря. Чувате ли ми какво ми говоря, когато Бог каже нещо? Той не се церемони, че той е бил, он е бил, нека бил. Господ каже ли нещо, трябва да се изпълни. Дадеш ли оброк, трябва да го изпълниш. Синко, защо ти е да даваш прибързан оброк и да разгневяваш Божия ангел? И после да кажа грешка. Нема грешка. Казал си го, ще трябва да го изпълниш. Като го кажеш, нема да те обесат, бе, жена, бе. Нема да те обесат, диеш да кажеш, е, той е свидетел с Павлина. Бог е и цари Павлина, тя отива там да си вземе изследванията и лаборантката я пита, абе, твоите изследвания беха страшно лоши, сега са отлични. Кой ти цари? И там си събрали, вика, лаборантки, сестри, беше... Било е почивка, пият кафе, нещо там и аз казах, Бог! Вика, като че ли пала бомба. Задлъкнах и ме гледат като уплаши. Бог ме и цели. Отива при доктор Бобчев, събрали се лекарите и те пият кафе. Той гледа изследванията, обръща се към нея. Павлина, кой ти цели? Вие, доктор Бобчев. Той казал, аз? И после отишъл от тех и казал, Павлина, дошъл с жена си от тех, аз те разрезах и те заших. Нищо не съм пипал, като видях, че имаш разсейки по всички вътрешни органи. Не мога да ти изцеля. Кой ти изцели? Еми, не ми беше удобно, вас там от колегите, нали, ти трябва да вземеш отношение, ако кажа Бог е... Пред сестрите и лаборантките го каза, защо да не го кажеш пред лекар? Бог ме цели. Какво толкова? И знаете по-натам историята, Бог отново я цели. А тя като се, като е казала, а вие доктор Бобчев, се прибира вкъщи, прекрача прага и кризата започва. И търчи на телефона, доктор Бобчев, преди малко ви излагах, знам, че ми излагах. Знам, че ме излага, той знае какво е видял. Какво беше казал доктор? Какво правихте вие с Петя? По същия начин се получи едно чудно изцеление, което почти никой не очакваше, защото 3-4 години до Германия ходят на къде и нямаше надежда да се оправи задната част на окото и доктора, който прави операцията, погледна тук миналата седмица и вика, вие вика, какво сте правили за тия 3-4 години? И аз казвам, доктор, освен молитвите към Бога, друго не сме правили. И той каза, ами значи вика работи. И викам, слава на Бога работи. Така че, моля да продължим да се молим за окото. Ей, какво? Оплаши ли се от доктора да кажа, че сте се моли? Не. Ма какво страшно има, бе? Абе, той е Бог, който държи вселената, ще ви запази, когато вие кажете, Бог ми че. Бог ми помогна. Аз знам, че някои християни имат така негативно отношение към ромите. Ама ромите не се притеснява да казват Господ ме изцели. Господът те благослови. Даже и да кълнат, пак Господът те порази или нещо. Не се притесняват да произнесат името на Бога. А ние още страх бе, 25-6 години мина комунизма, какъв е тоя страх? Какъв е тоя страх? Оля ден на имения ден на Поли, баща ме попита, абе брат Петре, защо България е на това дередже, защо буксуваме ние българите ми? Това викам, има защо.
То си има причина, то не може без причина. И му казвам за това дедо Никола Качамаков надолу Каварци, викам, той си четвърто отделение образование. Обаче той е по-мъдър от нашите управници, защото той знае причината. Дедо Никола казва, че две са причините България да е на това дерече. Безбожието, което докарва морално разтление. Безбожието докара този народ до морално разтление. И втората причина е беззаконието, което докарва България до материална разруха. Беззаконието. Ето тия две са причини. Справете се, господа управници, с безбожието първо и второ с беззаконието. И България ще цъфне. Това е. Нема друго. Това са двете причини. И нещата се оправят. Не, ние сега ще направим такъв плат. Какъвто плат да направите, ако не е благословен от Бога, нищо не е да става. Нищо! Защото ако този план Бог не го благославя, то няма да се изпълни, няма да стане. Но когато Бог благослови едно дело, то ще бъде благословено и ще има успех. И отговорът е, ако слушаш гласа на Господа твоя, Бог, народе български, ще бъдеш глава. Ако не слушаш гласа на Господа твоя Бог, ще бъдеш опашка. И понеже не искаш да слушаш гласа на Господа твоя Бог, за това си опашка. Това си опашка. Обаче той не се съгласи. Абе, не е само това. Е, няма е това. Направете това и ще видите резултат. Добре. Друг има ли някой да прослави Бога? Или да предложи нужда? Ако има, ставайте, говорете, не се притеснявайте. Или въпрос? Само част не го чух, съжалявам. Айде, ела тук да го повториш. Мъжа ми, щека да му режа крака, имаше... На кой? На моя съпруг. На моя съпруг, да. И аз се молих за него и не му казвах, нали, свидетелствах му. И Бог, когато си е карал колата в Грамотевиците, колата му спира. И той излиза от колата и казва, виждам една огромна фигура, както вика тези, вика елхите новогодишните. И се, така се изплашил, че вика нещо ми ръкомак и ми говори, вика не чувам. И вика, влизам си в колата, обаче вика, помислих, че съм луд. И вика пак грамотевица и вика пак тая фигура. И той разбира, че ще бъде изцелен. И колата му тръгва този път, защото му е била блокирала. И тръгва този път. И казва, ето, вика, сега ставам, вика, веднага ставам и почна да ми казва, показва как си ходи, вика, нямам никакви болки. Ами слава на Бога. И това е истина. Така е. Да. Кой е този грамаден човек? Исус. Кой е бил този грамаден човек? Господ ли или ангел? Казва, сигурно видях ти шефа, защото той на Господ вика, твоя шеф. И Исус е бил. Ами благодариме на Бога, слава на Бога. Бог и царява. Тук има още бележки, пристигнаха за закъснение. Ще трябва и тях да ги прочетеме. Кажи, сестра. Ойке, ела тук, ела. За какво да се молим за теб? За работа. А и за нея се молим. Благодаря на Бога за успешната операция на майка ми. Слава на Бога! За пълното изцеление на моят баща Гоце от инсулт. Благодаря на Бога за възстановяването ми след операция Ирина. За покаяние на моя дом и съпруг Радка. За покаяние на Николай и Емил Роси. Да се помолим и за Митко от взимане на наркотици. Да се помолим за Митко да го освободи от взимането на наркотици.
защото отключи вече и шизофрения, Румян. Ами, добре, ако има друг някой да предложи, ако не, кажи. Моят племенник също започна да приема наркотици. Ще моля Бог да го освободи и да го спаси. Искам да ви споделя, че през 2009 година Бог му освободи от пушек цигари. Да. Опитвах се сама по всевъзможен начин да ги оставя цигарите, но не може. И една жена от нашата църква, ние живеем в град Бургас и даже сме гости заради, заради Бог всъщност, но идваме и при вас. Една жена от нашата християнска църква се моли и така, Бог му освободи. Абсолютно, тотално, без от този ден до днеска 2016 година, с днескашна дата, аз не съм запалила цигара, но искам да ви кажа, че периодично, от самото начало, след моето оставяне на цигарите, идваше постоянно в сънища, че аз пуша, че даже ми доставя удоволствие на пак пушенето на цигари. И като се събудих беше направо се викам, значи така е, че искат да му върни пак, нали? Да те върне обратно. Дух, да, на пушене. И също да благодаря на Господ, да ви споделя, че запази живота на съпруга ми. Той е към една превозвачевска фирма и му се пука предна лява или предна дъска дума на Волвото. И в този момент, в този период от 15 или 20 или половин час време, докато спре инерцията на тази кола с много тон, товар. Килограми, да, товар, е нямало нито една кола, нито насреща му, нито споредно с него е карала. А това става на лека няколко километра преди Кьолн. Кьолн е милионен град, той не е хилядин, а милионен. И просто полицаите и колегите са се очудвали за това как не е имало нито една кола. Разбирате ли? И така е наредил Господ. Много благодарна от сърце и душа на Господ за всички. За да опаси децата ми от световните страсти, а на мен да ми помогне да завърша множество започнати работи своевременно, Боримира. Амин. Господ да запази децата и от световните страсти. Молете се Бог да отвори очите ми, за да не правя инжекции в болните и стави или яна. И за болните стави, за очите и за стави. Да се молим и за втората ми операция на окото. Благодаря за първата операция. Божанка е била сполучлива. Йорданка, спасение и изцеление. Евдокия, изцеление. Иванка, изцеление. Слава на Бога. Амин. Добре, да се изправиме. Слава да бъде името ти, Господи! Благодарим ти, че ни събра на вечерна молитва и тази вечер не вярваме на думите ти. Ти си казал, където двама и трима са събрани в моето име, аз ще бъда там между тях. И ние вярваме, че си тук между нас, с твоя дух. Ние не те виждаме, но те усещаме и затова представяме тия нужди пред теб. За спасени, за изцерени, за благословени. Молим и те, прости ни, каквото се грешихме до този момент, с думи, мисли, дела, поведени. Молим и те, Господи, за уния, които са вързани от различни болестни и сексуални бесове,
или пороци на пушене, на цигари, на алкохол, на наркотици, на хазар, да им помогнеш, защото сами не могат да се справят. А ти си мощен и силен да им помогнеш, да ги разбереш, да ги цариш, да ги освободиш и да ги спасиш. Смили се за нас, Господи, и помилвай ни. Молим те за сестра Петка, която има проблеми с кръвното налягане, Господи, и със страхотно главоболие. Главоболието започва с бързото покачване на кръвното налягане. Макар че и бият инжекции, това покачване не спира и тя разбира, че е на духовна основа. И затова те молим, той е демон, който и предизвиква това главоболие и повишаване на кръвното, да бъде свързан, да бъде отстранен от сестра Петка. Ако той има база там в дома и в жилището й, разкри крепостите му, за да бъдат разрушени тези крепости, да се вземе всичкото му оръжие, на което той се надява, и да бъде изгонен от този дом. Молим те за сестра Елия. Господи, много молитви са пренесени за сестра Елия и затова те молим да си спомниш за нея, да я помилваш, да я развърнеш, да я освободиш, да й помогнеш, Господи, и да премахнеш това възпаление на щитовидната жлеза и тя да бъде здрава и целена в Твоите рани. Господи, смили се над сестра Елия и дай съвършено изцеление и съвършен мир. Молим те за сестра Анелия. Дай, Господи, апетит и жажда да се храни, да пие вода нормално, да се укрепи, да й даде здраве и сили, да бъде между нас, да предлага песни и да се моли заедно с нас. Помилвай я и благослови я, Господи. Молим те да изведе Стайко от психиатрията, Господи. Ние се радвахме, че той се възстановява на някаква глупост, може би, от негова страна, ако той пие лекарства и в същото време пие алкохол, може би това отключи отново шизофренията. Върни го при нас отново. Милост за сестра Боримира, Господи, изцери я съвършено, дай съвършен мир в душата й, разреши всичките й проблеми и многото задачи, с които се е захванала, и най-вече опази децата й от покварата на този свят. Смили се за Цветелина, която страда от безсъние. Може би тя замина за морето сега. Не знаем дали е там. Ти знаеш. Но и там бъди с нея, Господи, я пази от този свят и от греха. Защото не е угодно на Бога при това състояние. Ето брат Сашо е пострадал от слънцето. Слънцето жари и наранява, мнозина хора са се оплаквали, таксиметрови шофори, че са получили рани по ръцете, които ги огрява слънцето. Затова ни дай мъдрост и си ни предупредил, последно време слънцето ще жари и ще уврежда хората. Затова я защити и Цветелина, да не се завърне от там още по-зле. Молим те за Цветелина, която има проблем с страх. Освободи от този страх, да настане мир в душата й. Господи, молим те за Сандра, това момиче, което беше на химиотерапия, може би свършиха химиотерапията, ние те молим да я и цариш съвършено, да я доведеш при нас, да порасне косата и тя да бъде здрава, защото е момиченце. Благослови и майка, и Господи Сашка, благослови и брат, и благослови и баща, и който е иранец ли е, някакъв там арабин, но ти обичаш всички човеци. Смили се за голямата бойка, защити от враговете. Милост за малката бойка, Господи, намери подходяща работа да работи, да може да си изкарва прехраната. Милост за сестра Емела и цари ръцете. Милост за сестра Мара също и цари ръцете. Милост за Димитър и Иван, синовете на сестра. Молим те за сестра Здравка, Господи, и цари ушите, и цари
очите й. Има проблеми с едното и с другото око. Ние те молим да докоснеш очите и да й цариш. Ти цари двама слепци, и цари Вартимей, и цари още един слепороден. И може да си царявали други слепородени и с увредено зрение. И ние те молим, сестра Здравка, да бъде между и царените. Ние сме свидетели за Катя Самова, която и цари, и тя виждаше, четеше Библията без очила. Господи, благослови и цари и сестра Здравка, смили се за Яна. Престои операция, Господи, тая операция да бъде сполучлива. Смили се, Господи, за тая сестра, която има вени на краката. Аз съм свидетел на изцеление, такава сестра. Вените изчезнаха, докосни се до краката и цария и помилва я. Молим те за здраве на Иван и Димитър, да бъдат живи и здрави. Молим те за Виолета, да й дадеш, Господи, сила небесна отгоре, за да може смело самата тя да се смирява и да няма нужда от чужда помощ. Благодаря ти, слава да бъде на името ти. Молим те, Господи Исусе, за ангел, срещни го, свържи го с вярващи хора. Чуй молитвите на сестра Русица. Господи, дай сили на Йонка, ето тя е заявила, че ще сгреши, ако се ожени за този човек, но няма сили да му откаже. Дай сили и решителност да не погубва живота си. Тя е разбрала вече, че този човек не е за нея. Молим те, Господи, да помилваш Йонка и да й дадеш сили и да не извърши фатална грешна стъпка в живота. Молим те за сестра Анка и за нейните синове. Помилвай ги, развържи ги и цария и нея. Освободи от Паркинсон. Молим те за Йорданка, за спасение и изцерение на Евдокия и на Иванка, и цари, и спаси, и помилва и тези люди. Молим те за втората операция на Божанка да бъде сполучлива, както първата. Молим те, Господи, и цари болните стави на Илияна. Докосни се до ставите и цария, Господи, за да ни правят много тежките инжекции. Запази децата на Боремира, развържи ги, освободи ги от хитростите на този свят. Молим те, Господи, освободи Митко от наркотиците. Амин. И освободи го и от шизофренията. Амин. Доведи Николай и Емил до покаяни. Смили се за съпруга на Радка и доведи го до покаяни. Амин. Благослови Ирина. Ти си я възстановил и си царил и тя ти благодари. Помогни да опази и царението. Молим те за пълното и царение бащата на Филип. Молим те за успешната операция. Тук предлага някой на неговата или нейната майка, която и предстои операция. Господи, молим те това вече се молихме за тия неща, ето още.
Молим и те за освобождаването на Теодор от нечисти духове, които му говорят вече 6 години. Господи, докосни се до Теодор и развържи го от тия нечисти духове. Той е попаднал в капана на дявола и затова те молим и да откриеш причината, поради която той е там, в това състояние. Мозъчен инфаркт и изцеление на сърцето на сестра Антоанета за изцеление. На кръста от дископатия за изцеление. Остеопоза изцеление и на очите, изцеление от диабет 2 и от диабетна полинеропотия. Не го знам какво е. Господи, ти го знаеш, смири се за тия души. Молим ти за съвършено изцеление на сестра Антоанета, благодарим ти. Молим ти за Калинка и за майки, Господи, да спрат химиотерапията, да свършат химиотерапиите и тя да бъде изцелена и възстановена съвършено. Смили се на всичките родини и на всичките приятели. Господи, изцели ръцете на брат Сашо, изцели ръцете му, Господи, и побилвай го. Смили се за нас, Господи, смили се за всеки един от нас. Благослови сестра Нева, предстои някаква интервенция да бъде сполучлива. Смили се за брат Димитър, сили му дай, развържи го, Господи, от този дявол, който го тика към ада. Господи, смили се за брат Петър, който също е на химиотерапия. Развържи го, освободи го и цери го. Милост за домовете ни, милост за Антонио и цери коляното му. Пълно изцеление дай на Елия. Развържи от този дявол, който я смущава и я мъчи. Милост, Господи, за сестра Розалия и за нейния дом. Милост за Кристина, Господи. Покажи милост за Кристина. Ти знаеш колко много молитви са изпратени пред теб. Смили се. Погледни милостиво на тая измъчена душа и да настане мир в дома на сестра Розалия. Господи, благодарим ти, че е между нас, брат Николай, съвършено здраве и съвършено изцеление. Господи, благодаря ти, че го развърза и освободи от тия пороци. Сега му дай сили да устои и да не се докоса повече до цигарата. Мили се, Господи, на Твоя народ. Молим Те за сестра Поли, която не е между нас. Изцели, кръстай, освободи я. Господи, съвършено, лекарите бързат да й предложат операция. Ние Те молим Ти да я оперираш със Святия Дух и да не се налага да се докосва хирургическия нос до кръста й. Господи, сега Те молим Душе святи със силата на изцелението, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце. И изцелявай и премахай всяка болка, всяка немощ и всяко страдание. Изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай и възстановявай зрението на ония, които имат увредено зрение. Изцелявай уши, изцелявай слух. Възстановявай слуха ни и царявай храносмилателната система, и царявай хранопроводи, и царявай стомаси, и царявай черва, и царявай панкреаси, и царявай жлъчки, и царявай черни дробове, и царявай бели дробове, и царявай костни и стави, премахвай коксартрози, премахвай болки в колената, премахвай болки по ставите. Господи, Ти си съвършен универсален лекар, изцелявай болни от кожни болести,
изцелявай хора от шизофрении, от психични, от душевни болести, развързвай, освобождавай, изцелявай. Господи, смили се на Твоя народ, опази страната ни и народа ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Опази страната ни от терористични актове. Господи, пази страната ни, благославяй и полицаите, и военните, давай мъдрост, знание, умение, бодрост, да бъдат бодри. Господи, и разкривай замисъла на дявола за България. Нека да се изпълнат Божиите намерения за благословение на този народ. Помилвай народа ни, вразумявай народа ни, води този народ, Господи. Ние желаем, ето ще избираме президент. Нека този президент да бъде благословен от Тебе, да бъде канал за благословение на България. Ние желаем, Исусе, Ти да бъдеш в Него и с Него. Господи, защото искаме Ти, Исусе, да бъдеш цар и господар, президент на България. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Благослови оние наши брати и сестри, които не са между нас, които са по домовете, които са по болнични легла, по болници. Бъди с тях, Господи! Помагай им! Хващай ръцете и най-вече ума и сърцата на лекарите да работят от сърце и да бъдат използвани знанията, които Ти си им дал, за да помагат на Твоя народ. Смили се за нас и помилвай ни. Господи, ние Те молиме, не знам какво означава този сън. Тези вагони пълни с хора, които падат в пропаста. Но ние Те молиме, ако такава опасност грузи ЖП транспорта в България, предотврати тази катастрофа. Където и да е по света, предотврати тази катастрофа. Да не се случи да загиват дечица и невинни хора. Господи, лукави е направил засада, но Ти усуети намеренията им и разруши плана му, Господи. И разруши плановете на Неговите служители и нека да се явят Твоите планове за благословение на Твоя народ. Молим и Те, благослови жителите на Сингапур. Ето, Морчето имаше някакво откровение там. Защити ги, опази ги. Там има и българи, има българско семейство, наши брати и сестри. Бъди с тях. Пази ги, ръководи ги, помаги им, не само тех, но пази всички християни в Индонезия, в Сингапур и в другите далечни страни, където християните се преследват. Пази им бърз помощник. Ето ние четохме сега, че в Филипи са били преследвани християните, и в Солун са били преследвани, и навсякъде по света на времето са били избивани пророците и апостолите. Но християнството не може да бъде унищожено, защото главата на църквата е живия, възкръсналия, вечния Господ Исус Христос. И портите адови няма да надделеят на църквата. Слава да бъде името Ти, благодарим и Ти. Слава Тебе, Господи, благодарим и Ти, слава Тебе. Молим и Те, помилвай ни сега. По-отделно, като личности, като домове, които представляваме, като родове, които представляваме. И благослови роднините ни, роднините на бащите ни, на майките ни, родовете ни благослови, Господи, и привличай нашите роднини, прибавай ги към спасяващите се. Ти ги знаеш по-отделно, познаваш всеки един. Привличай ги, Господи, Ти знаеш как. Молим и Ти, на нас Ти помогни в утрешния ден. Отвори врати за благовестие пред нас. Алилуя. Да кажем две думи за Тебе, Господи, за Твоя слава, за това, което си направил в нашия живот. Благодарим и Ти. Молим и Ти сега да благослови всички Твои служители,
патриарха на България, владици, свещеници, пастири, дякони, проповедници, всички ония, които служат на Божието дело и ония, които благовестват, бъди с тях, влагай в устата им Твоите думи, да говорят Твоето Слово с помазание, с сила, с благодат. Амин. И Ти придружавай благовестието им с чудеса и знамения, амин, за да се обръщат и да се утвърждават във вярата. Амин. Нови и нови души, амин, да Те намират. Господи, благославяй всички ония, които разнасят Божието благовестие, които печатат Библии, Нови завети, Евангелие и ги разнасят между нашия народ. Нека това Божие Слово да попада на добра почва. Амин. И ония, които четат, отваря ума им да разбират Писанията, амин, и да спасяват душите си чрез вяра, амин, в единственият Спасител и Господ наш Исус Христос. Молим и Ти за всяка тайна молитва, принесена на това място. Чуй, Господи, и отговори. Ти, който чуваш на тайно, въздай им наяве, амин, за да бъде радостта на братята и сестрите пълна. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алилуя, слава Тебе, Господи. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни. Милост за Твоя народ. Простирай ръцете си и царявай болните и немощните. Господи, благославяй ни. Слава Тебе. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, и да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същия с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и аз ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството ни ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, кому се поклоняме и дославяме, наравно с Твоя Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За Панчо. Триединни Боже,
събрани в Твоето име, заставаме за молитва пред тези дрехи, представени от болни хора, които се надяват на изцеление. За това те моля, бъди с нас и погледни милостно на тези нужди и болести и над нашите обременености, за които ние споменахме. Благодарим ти, Господи, че ни пазиш и че ни помагаш и ни укрепваш, но помогни на тези каещи се и надяващи се на изцерение хора. Помогни и на нас да вървим по стръмната пътечка към Божествения връх Йерусалим и към великия град Йерусалим. Знаем, Господи, че е твърде трудно и е тежък пътя и е люта битката, защото Сатана е радиарен. Но за теб няма невъзможни неща и ние ти благодарим, че сме подкрепени и вярваме, че тепър първо ще бъдем подкрепени във всичко и навсякъде, от сега и до века. Амин. Така, може да седнете. Ако има видение, откровение, да бъдат изповядани. Ако няма, има. Ама, ще кажа първо видението сега. Това не е видение, откровение всъщност. От Бога ли не е от Бога, пак чувам това казвам. Ама види, що казвам. Сандра, ще бъде щастлива християнска майка. Амин. По-човешки това е невъзможно, защото знам, че тя е минала много тежка операция. Но за Бога няма нищо невъзможно. Сънувах за мен, брат Петре, е и църквата, това в началото на седмицата. Провинцията, ти знаеш местото никъде е, то е оградено с мрежа и с колове. Стомани обаче. А аз се научих, че коловете са бетонни и вилне, два грамадни черни слона по край оградата. Искат да влъзат, обаче, като почупиха част, да кажем една четвърт от колата, както кола тук отчупиха до тук. И оградата малко така почна с вратушка. Единя измъкна едната порта и от така дигна. Обаче никой не влезе вътре. И аз минах, така не беше, не страх, минах по края оградата и седел съм и гледа сега, викам, тук ми отваря работа, че трябва да го укрепвам. Обърна се и гледам, че портата е сложена. Това ми беше съня и ме смущаваше, защото това го изповявам. Седна до късно, чета чужестранни новини. И даже тук един-два дена, тъй затова и учи, изредето ми се намали. Американските новини там, Тръмп какво казал, какво е излъгал, Вашингтон пост го изобличава. Аз мисля, че американците мълчат, обаче той го изобличава. За всяка една лъжа му слагат един буратино там, че лъжи. Таки е работа, това ми е работа на християнин. И съжалявам за това нещо и очите ми почнаха да не виждам както преди сега, че да е още без очила, да е, Господ да ми прости. Та, мисля си, че тия слонове идват от тази работа, тия новини, ако е нещо, Господ, това все пак ми защити. Не успяха да влезат вътре. Само малко полувредили по оградата. Именно Бог не ги е допуснал. Да, именно. Не си отворил врата, но порти показва, че не са за подценяване. Те са грамадни черни. Аз не се оплаших, ама били направиха и аз това си мисля. Ако е това грехът, да не се рова вече в тия новини. Ако някакъв друг грях има, Господ да ми го припомня и го изповявам, да остава да дава място на дявола. Това е. Поканиха ме в едно село,
да се молим и там за едни жени, които се покаяли и се занимавали с магиосничество. И аз сънувах, че отивам там, ама едни караванни бесове като слонове, както той казва. За петка. Черни. Чакай малко. За петка. Чакай малко. И аз се моля. Събудих се и се моля и казвам, Господи, отивам при тия магиосници, покри ме. И чувам. Стига си хленчил, кога ли съм те покрил. Така че може да изглеждат грамадни, нали, те работят с бесове тия. Сега, Панчо, извинявай, дай ми нещо, ако обичаш за писане. Защото искам петка до вечера, ще ми се обади в 9 часа. Кажи сега, Панчо, петка. За петка една голяма скала и вътре в скалата дупка, правилна дупка, кръг. Кръг, голям обаче. Не знам какво ще рече. Зайците са мъдри, защото си правят леговищата в скалата и не ги паща на воднени. А коя е тази скала? Исус. За Тайко. За кой? Дигнал е ръце така, обаче са вързани с въже. Кой? Тайко. Тайко е вързан. Дайте да се молим по-усърно това момче да се... Бог да го отвържи. Така, по-натам. За Сандра. Химиотерапията не помага за изцерение на рака. На 27 юли почина една моя близка след 3 химиотерапии. Това знаят докторите, това баят, али друго не знаят. Така. За България. Народа иска хляб и зрелища. За катастрофата на ЖП линия, която може би ще я има, виждам една ЖП линия, която минава над една пропаст. И по средата се пречупи, обаче нямаше влак. Моста да се пречупи предварително, да не паднат. За Сандра също видях един алигатор. Господ да го смъмре тоя алигатор. Това е във връзка с химиотерапията. Така. За президента. Една Библия стои на едно бюро. Дай Боже. Благослови народа и го изцери. Накрая се моли. И чувам благословен оня народ, чийто Господ е Бог. Това е. Това е истина. Друг. Началото се молихме за петка. Лампа свети, обаче лампата е черна отвънка. Отвътре? Отвънка. А, отвънка. Отвънка е бъде истина в черна, иначе свети. Една така лампа като фар, подобно на фар, нещо такова. Така. Зелия. Тръска си ръката, така обаче виси една змия. В смисъл не е голема змия, но така и сега тръска, тя виси на ръката. За Елия. Елия. Еми ще я голиме. Да. Това тук да се маха. Това е дух. Та змия е дух. За Анелия,
малко извинявай, Пламен е свидетел. Сестра Пенка. Пенка има тумор в главата с разсейки. И ние отиваме с брат Пламен от сестра Петранка и се молихме за жената. И тя самата си вижда видение, че от главата излиза една змия. Змията е колкото човешка ръка, така, толкова дебела и къса. И почва из въздуха да се движи. От небето се спуска една ръка с бяла риза, такава бяла ръка. Стиска, паща главата, стиска. Змията се мета и увисва, умряла. И ние викаме, че сето и церели. На другия ден отива в ВМИ болница да ѝ правят операция, слагате на скенера, томора и разсеките ги няма. Разбирате ли, че голяма част от болестите са бесове? Змията е изгонена и Господ регенерира и възстановява тия. И тя обикаляше цяла България, и свидетелстваше за това и черене. Това е чудесно и черене. И лекарите там, като видяли, казали, абе, нема никакви ресеваха, тумора е изчезнал. Развален ни е скенер, обаждат се на военна болница. Имаме една пациентка тук за операция, я подготвяме, обаче скенера ни е развален. Може ли да дойдем и да я видим? Може! Качиха ми вика на една линейка, закараха ме на седмия етаж, съм запомнил в военната болница. Слагат я на техния, няма тумор, няма ръси. Мъжей, помниш ли какво каза мъжи? Аз съм воен. Ако утре сложат жена ми на операционната маса и тумора го няма, аз ще капитулирам и ще се предам и ще стана християнин и вярващ. Но вместо да стане християнин, се пропи и умря. Пропи се и умря. Защо? Ами защото дават обещания хората без да мислят какво говорят. Ще капитулирам, ще повярвам и вместо това в кърчмата, защото от радост, че жена му е оздравяла. Ами тя обикаляше България да свидетелства. Добре, давай на там. За Анелия. Анелия става просто на сестрата. Да. Виждам я с едно черно ветрило, така си мах, обаче ветрилото е черно. И аз така на мен смисъл мисля. Мислите са и черни. За кой става дума? За Анелия. За Анелия? Да. Мислите, точно така. Така е, нали? Еми тя отчаяна, вижда, че нещо... Трябва да я ободрявам се. Така, за Яна, дето тук на сега. Яна, ето. Локомотив от тия стари. Да. Локомотив. Черен. Отношенията на Яна са всички около нея. Тя е с големо самочувствие. Пуф, пуф, това означава, имам голяма сила. Да не разчита на себе си. Да се огледа свекърва, свекър там, мъжа и да не е командирка, а да се смири. Да се смири, защото е предстои сериозна операция, това не е играчка. Така, по-натам. Ти си му направил за някаква операция, обаче нямаше име, тук е от бележки. Да, нямаше име. За операция не знаме за какво. Той си знае кой е. Виждам една котка. И некои са, не го виждам кой е. Обаче беше с черен панталон, така и закача котката. Виждаш ли, побутва я, тя седи пред него, той я побутва с крака. Е, играе си с дявол. Не знам. Та, котка е дявол. Който е, да внимава, предстои има операция, но да не си играе с дявол. Защото той не е играчка, той ще използва случая да го удари. И за червата се молима към края, за червата, изцелена на червата. Да. И все едно виждам вътре, червата тъмни, нали черни, и тече вода надолу. Все едно вътре съм и гледам. Прочиства, да. Вода очиства, И Святия Дух очиства. Тия, които имат проблеми с
стомаха и червата. Друг има ли? Ако няма, да, кажи също. През цялото време, което се молих на всички, по едно време ме хвана една радост отвътре, отгоре ми идваш. Да? Радост, радост ми хвана, голяма радост. Еми, слава на Бога. Да, и аз казах, слава ти ми, Господи, слава на Бога. И радвайте се. Мария, да ми иде. И още ме кажа, седнах на този стол, изобърхи едни болки по крепе надолу. И сега в момента ги няма. Слава на Бога, ето по време на молитвата Господ си действа. Кажи, ела тук напред. За Кристина, нещо като градинска люка метална, някаква такава дълга. Градинска люка метална, някаква дълга. И се люшкаше и почна да се дига нагоре. И беше така осветена. Като люка ме прилича на креват. Като? Метален креват или градинска люка, такава метална. Градинска далюл, където се люлеят. И се дигаше нагоре, значи както се люшкаше и почна да се дига нагоре. Не знам какво може да означава. Може би повече движение. Тя пише не се движи. Тя не се движи. Може би трябва да излизате така. Около градинките. Да гледа как децата тичат там по градинки, спускат се надолу, нагоре. Това си има градина, бе. Не иска да излиза. Иска да излиза. Страх. Друг има ли някой нещо видение, откровение? Въпроси, отговори? Какво си от? За тази жена, Петка. Петка? Стена и една дуб. Стената и като че ли мишка имаше вътре и после тази мишка някакси се катурна на една страна и изчезна и падна и какво стана и изчезна. Чакай сега, една стена, която имаше мишка, дупка за пролука, да. Да, някакво животно, като вигурашки, като мишка. Но после това като че ли падна на страни, като вигурашки, но това не съм сигурна. Има пробойна в защитата и може би в духовната защита и оттам лукавия се промъква и атакува. Лекарите се чуда, там лекарка е дошла, била и три инжекции. Сега а не кръвното, нормалното и кръвно, защото за мен това нищо не е. За мен е нейното кръвно, дигнатото кръвно е нормално. 135 на 80. Но нейното кръвно е 90 на 60. Нормално. И сега при 135 страшни болки. Страхотни болки в главата. Дошла е лекарка, била и три инжекции. Една след друга, нито кръвното пада, нито болките изчезват. Явно това е нападение. Тия две видения се повтарят. Какво беше? Отвор в скалата и също така. В самото начало на молитвата видях някакви такива като женски на червени някакви, обаче не помня за какво беше. Какво? Устни? Да, с червило е така устни, женски е така отворен някакси и с червило много такова червено. Еми първият човек, за който се молихме е Петка, първият човек. Аз не я знам. Нали я знаеш, за Петка става. Али не се сещаш. Дето от... Не, не, Ценка я питам. Та Петка от Англия, не ли знаеш ти? Не, знаеш. Еми ще го запишем и това. Трето, четвърто.
На червени устни. Добре. Някой нещо да пита? Ако няма, да привършим, да се изправим. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, да ни направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълняваме волята Му, като върши в нас каквото Му е благоугодно чрез Христа Исуса. Нему слава во веки. Амин. И сега благодата на Господа нашего Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението и ръководство на Святия Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с църквата му от сега и до века. Амин. Понеделник няма събрание на Сточна гара целия месец, защото някои са ходили в понеделник без да знаят. Този месец няма да има събрание.